Единството. Ребалансирането на планетата протича на всички нива и засяга всяко нещо. Повторното свързване на нисшия и висшия аз ще доведе до ребалансиране на икономиката и бизнеса. Онези, които се опитват да продължават с старите методи и мотиви, ще трябва да се борят, за да продават продуктите си. Системата е създадена с цел да привлича петте физически сетива. Продуктите и рекламите са впрегнати в тази задача и петте сетива до голяма степен решават какво и къде да се купува. Никакви други сетива не участват в играта. Това са висшите сетива, които действат чрез интуицията. В ежедневните разговори те често се споменават като шесто чувство, макар че има много такива нива. С пробуждането на хората те започват да оказват все по-голямо влияние при вземането на решения. Всичко е енергия и поглъща енергия. Енергията в производствения процес се предава на продукта и тази енергия, съзнание, ще отрази. Намерението, скрито зад продукта. Ако намерението е само да се правят колкото се може повече пари, продуктът ще носи този мисловен модел. Ако производството включва израждане на природата, то също ще присъства в енергийното поле на продукта. До сега това не е било от значение за компаниите, защото петте физически сетива не са пряко свързани с това енергийно поле на продукта. Те се отнасят до усещането при пипане, мириса, вкуса, вида или звука. Но с увеличаване на броя на хората, които стават почувствителни към своите висши нива, те ще започнат да се настройват към енергийните полета на всичко и всеки, включително продуктите в магазините. Те ще усещат на тези интуитивни нива намерението, скрито зад продукта. Те няма да казват: о, ще купя тези джинси, защото усещам, че намерението на компанията е да служи, не да експлоатира. Те просто ще вземат един продукт, а не друг, защото интуицията им ще ги насърчи да го направят. Те няма да знаят защо избират този продукт. Просто ще го направят. Това ще причини големи неприятности на онези компании, които произвеждат с отрицателни намерения, и те ще напъват мозъците си да проумеят защо хората отхвърлят техните стоки, когато няма обяснима причина за този внезапен отлив. Трансформирането на икономиката и бизнеса ще премине през два етапа. Първият етап ще включва ускоряване на провалите на старото и опити от страна на братството да използват тази ситуация, за да въведат своята световна централна банка, единна валута и накрая безпарична система, основаваща се на персонален микрочип. От хаоса, който ще последва от този период, ще изплува новото. Ще има много импровизации и реакции спрямо събитията. Това ще е време, когато бартерът ще бъде от решаващо значение и ние ще трябва да си помагаме според потребностите. Ще се открият нови технологии, за които ще говоря по-нататък и които ще трансформират живота ни. Тази технология ще ни даде цялата енергия и топлина, от които се нуждаем, без да се докосва или наранява материалната земя, и това е технология, която вече съществува. През втория етап ще се извърши консолидиране на новата икономика и технологиите. Докато старите избледнеят и се превърнат в история. С идването и отминаването на десетилетията. От следващото столетие и с повишаването на честотите, човечеството ще построи нов свят с изумителен и прекрасен потенциал. Онова, което наричаме чудеса, ще бъде просто част от всекидневието, както е днес мотото «Вземи, направи и хвърли». Нямам думи, с които да опиша разликата между преходния период и света, който ще дойде след него. Да, естествено, ще има травмиращи моменти. Винаги е така, когато една епоха бързо се измества от друга. Виждам недостиг на храна, може би, и много катаклизми. Но трансформацията към повисше съзнание не ни отвежда обратно в пещерите, трудностите и борбата. Ако искате система, която носи трудности и борба, дръжте се за сегашната. Тя носи и двете с неизменна експедитивност. Трансформацията ни насочва към епоха на изобилие през следващия век. Когато деструктивните способи бъдат заменени и контролът на братството унищожен, земята ще ни дарява богато с храна и красота. Любовта ще замести омразата, а сътрудничеството ще замести конкуренцията. Сегашната система не иска изобилие. Нейната сила се крие в оскъдицата. Това увеличава цената. Печалбата и възможността за контрол. Ще се убедим, че животът е за радост. Ние не сме тук, за да бъдем жертви и замисълът не е бил такъв. Дълбоко под слоевете на обусловеността роботите знаят, че това е вярно и споменът за тази истина започва да се размърдва в сърцата на онези, които притежават волята и проницателността да мислят самостоятелно. Знанията и разбирането започват да излизат на повърхността и роботите въстават. Не всеки ще направи този избор, може би повечето. Но много ще го направят и те ще променят света. Промяната и необходимостта ще освободят цялата наша потисната, заключена творческа сила, любов и страст за живот. Ще видим човешката природа в нейното най-пълно и величаво изражение. Ще открием потенциала вътре в нас, който никога не сме вярвали, че притежаваме. Хората не са грешници, които трябва да намерят Исус, за да бъдат спасени. Ние сме заблудени и напътствани погрешно в резултат на откъсването от истинския ни аз, това е всичко. Повторното свързване в цялото ще донесе трансформиране на светогледа и ценностите, което ще избави тази планета от злините, които сега смазват човешкото съзнание.
Това ще измъкне контрола от ръцете на силите, които се стремят към унищожение. Всичко е мисъл и мисълта е всичко. В материалния свят не става нищо, което да не е било предшествано от мисъл. Физическите действия са проявления на мисълта. Ако мисълта не е в хармония и е деструктивна, такъв ще е и материалният свят. Ако мисълта е хармонична, любеща и конструктивна, такова ще е и обществото, което ще изплува. Ние създаваме своята собствена действителност и затова проницателността е толкова важна. Колкото по-голяма е прозорливостта, толкова по-широка е действителността. Предишната прозорливост беше съсредоточена върху парите, производството и експлоатацията. Това е действителността, която тя е създала. Новата проницателност е насочена към уважението и любовта към целия жив свят и към всичко, което е сътворение. Това е светът, който скоро ще настъпи. 16. Политиката на хората. Един от най-големите митове, познати на човешката раса, е, че политиците имат власт. Това просто не е истина. Как могат 365 члена на британския парламент да имат власт над население от около 57 милиона? Или президентът да има власт над 250 милиона американци? Не може. Тяхната единствена власт е в убеждаването ни, че имат власт. Подобно на всичко на това физическо ниво, това е илюзия. По-рано споменах, че към края на британското управление в Индия Ганди казал на колониалното правителство, 100 000 англичани не могат да контролират 300 милиона индийци, ако тези индийци не им сътрудничат. В това изречение можете да видите къде лежи истинската власт. Тя е в нас, в масата от хора, а не в правителства, армии, индустриални конгломерати или братството. Те само привидно имат власт заради апатията и втълпеното у роботите. Когато достатъчно на брой роботи се пробудят и възстанат, ще видим каква ловка измама е всъщност тази работа с властта. Съчувствам на политиците. В много отношения те са най-големите жертви, най-програмираните от роботите. Те не променят нищо, което е неприемливо за системата. Икономическата лудост, на която са помогнали да се разпростре по света, държи в плен тях и техните последователи. Те не са посвободни да действат по важни въпроси от един затворник в Дартмур или Сан-Куентин. По време на изборите трябва да казват на хората онова, което вярват, че достатъчно голям брой избиратели искат да чуят. Ако не го направят, няма да бъдат избрани. А какво искат да чуят повечето хора от своите политици? Онова, което системата им е втълпила да искат. По-голям растеж, повече притежания, пари и икономически успех за тяхната страна. Политиците са пешки, местени по дъската от братството, програмирано население и взаимна зависимост, създадени от системата. Политиците не могат да действат самостоятелно в една страна, защото са свързани с система, която изисква те да играят по нейните правила. Ако се опитат да ограничат вноса на ненужни стоки, които тяхната държава е в състояние сама да произведе, другите незабавно ще предприемат стъпки, за да блокират износа. Дори онези политици, които виждат системата такава, каквато е, а те са страшно малко, биха се ужасили от перспективата да предприемат действия, които биха довели до изпълнен с хаос, но жизнено важен период на преход, докато икономиката се възстановява от силния удар от загубата на приходите от експорта и се пренасочва към производство на стоките, които до този момент е внасяла. Всяко правителство, което се е опитало да го направи, е било отхвърляно или по демократичен път, или с сила. Системата принуждава политиците да изпълняват робски нейните желания чрез манипулиране, индоктриниране и страх. Те никога няма да направят нужната стъпка за освобождаване на човечеството от неговия затвор или планетата от нейното наказание. Само с краха на системата и замяната и кратко с друг начин на мислене можем да се освободим от зависимостта си и да навлезем в ерата на икономическата трезвост. Отрешаващо значение за това е да се сложи край на политиката такава, каквато я знаем. Представителите на хората са избрани да служат на тези хора, не на своята партия или на егоизма си. Такава обида е за думата демокрация да гледаш как политиците позволяват да бъдат използвани като говеда, които гласуват в Конгреса, Камарата на общините и другите парламенти по света по начин, постановен им от техните партийни лидери. Те са затворници на системата на партийния организатор. Партийните организатори на парламентарните групи са партийни функционери, които се грижат членовете на парламента, избрани от народа, да следват желанията на своята партия и никога потиците на своята съвест или онова, което смятат за потребности на хората. Съответно парламентите представляват микрокосмос на цялата система. На върха са шепа хора като премиер-министъра и правителството или президента и неговите съветници, които се опитват да принудят своя парламент или конгрес да се придържат към тяхната линия. На свой ред те служат на неизборното братство над тях, като мнозина от тях не го осъзнават. Политическите лидери често говорят за необходимостта хората да демонстрират чувство за собствена отговорност, но те са последните, които искат да видят нещо подобно, особено в собствената им партия. Когато членовете на парламента поемат отговорност за собствените си мисли и гласуват съобразно убежденията си, те са наказвани от своята партия и им се съобщава, че никога няма да получат повишение. И това е демокрация. Спомням си, че когато бях говорител на британската зелена партия, консервативното
правителство въведе данък на глава, който беше крайно несправедлив, тъй като изискваше бедните да плащат толкова, колкото богатите. Размахът на протестите и кампанията за неплащане принудиха правителството да го отхвърли, отново властта на хората. На времето секретарят по околната среда страстно подкрепяше данъка и заклейми онези, които оспориха неговата несправедливост. Именно той внесе законопроекта в парламента, за да влезе в сила данъка на глава. Няколко години по-късно същият мъж бе интервюиран в една програма, която се връщаше назад към годините на Маргарет Тачър като премиер-министър. Той каза, че винаги е вярвал, че данъкът на глава няма да заработи и че никога не е трябвало да бъде въвеждан. Той твърдеше, че дори бил казал това на Маргарет Тачър, преди да се съгласи с въвеждането му. В същата програма министърът на финансите по времето на данъка на глава каза, че той също бил казал на госпожа Тачър, че идеята е абсурдна. Камерата се пренесе от него към архивен филм, показващ как Маргарет Тачър прокламира данъка на глава на конференция на консервативната партия. Наблизо седеше и ръкопляскаше на всичко, което тя казваше, същият този министър на финансите, който в частен разговор казвал, че този данък никога не трябва да се въвежда. Истории като тази и много, много понеприятни могат да се повтарят безброй пъти в парламентите по целия свят. Нека не се отклоняваме от темата. Политическата система и икономическата система са едно и също. Те са неделими. И двете са болни, корумпирани, глупави, самоунищожаващи се и контролирани от братството. Подобно на икономическия ред, политическият цирк е създал механизми и структури за произвеждане на роботи и клони, от които се нуждае, за да оцелее. Ако не служите на системата, ако не спазвате стриктно изискванията и кратко, вие ще се борите, за да бъдете избрани да представлявате някоя голяма партия по време на избори. Някои хора със самостоятелно мислене се изплъзват от тази мрежа, но те са толкова малко, че могат да бъдат заставени да мълчат или да ги направят импотентни, дори и да бъдат избрани. Отношението към живота, което трябва да имате, за да станете член на парламента или сенатор, е точно обратното на онова, което е нужно за едно честно, справедливо и вдъхновено правителство. Политиката няма нищо общо с морала. Владетел, който се ръководи от морала, не е умел политик и следователно стои нестабилно на трона си. Този, който иска да управлява, трябва да прибягва както към коварство, така и към убеждаване. Високите човешки качества, като откровеност и честност, са пороци в политиката, защото свалят владетелите от трона им по-ефикасно и по-сигурно, отколкото най-могъщия враг. Протокол на Илюминатите 1. Подобно на икономическата система, политиката е станала още по-централизирана през този век. Местното британско управление носи отговорността и взима решения по много въпроси, иззети от Уестминстър, а Уестминстър предава отговорностите си на Европейската общност. Други са направили същото. Всичко това води към мечтата на братството за световно правителство и аз дори съм чувал някои интелигентни, загрижени хора да подкрепят идеята, водени от най-добри намерения. Отново и отново ще кажа. Не, не, не. Както е с много промени, които поставят властта в ръцете на малцина, и това може да бъде представено като много желателно. Ако имахме световно правителство, казват те, бихме могли да спрем това или да спрем онова, да направим това или онова. Други вярват, че насочването към световно правителство е естествена част от нашата еволюция и пътуване към целостта. Започнали сме от племена и комуни, внушава този начин на мислене, и се развиваме през национални и континентални правителства към световно правителство. Аз оспорвам този възглед. Световното сътрудничество и световното правителство не са едно и също нещо. Наистина ли някой мисли, че едно световно правителство, свикано при настоящата система, ще бъде по-малко болно, корумпирано, глупаво и самоунищожаващо се от националните или международни правителства? Не, разбира се. Но тук ние не визираме правителство, което притежава потенциала да наложи всички тези неща на една единствена страна. Говорим за света. И от двете страни на ляво-десния политически спектър има такива, които подкрепят идеята, но тогава представата за леви и десни е още една илюзия, подобно на повечето неща. Това са различни аспекти на един и същи нереален мехур и манипулация. Братството няма политическа линия. То ще използва всеки и всичко за своите цели. В неговите редици и под неговото влияние се намират политици от всякакъв вид и убеждения. Комунистите и капиталистите говорят на един и същи език. Така или иначе, комунизмът е просто по-авторитарна форма на капитализма. Политиците, дори с висок ранг, са само подставени лица в сравнение с онези, които действат зад кулисите. Президентът Рейгън бе отличен пример за това. Той стреляше, но други зареждаха оръжието. Представете си какъв контрол биха имали една малка група хора, ако световното правителство стане реалност. Това няма да има нищо общо с еволюцията към целостта, а единствено с контролирането на живота на 6 милиарда души. Начинът за избягване на това е да се предаде взимането на решения и контролът надолу по редицата на хората и общностите и да не се създава последно стъпало на стълбата към световно доминиране. Трябва да настояваме за
това и да откажем да сътрудничим на сегашната система. Погледнете примерите за поведението на глобалните политико-икономически организации, които вече съществуват. Тези творения на братството, Международния валутен фонд и Световната банка, трябва да гарантират, че системата ще се обслужва при всякакви обстоятелства. Когато страните от третия свят започнат да се борят за връщане на дълговете на богатите, се намесвам в който им заема още пари, които не съществуват и които те няма да могат да изплатят. В замяна на тази помощ, МФ настоява за мерки за урязване на средствата за бедните, за здравеопазването, образованието и субсидиите за прехрана. Това носи още повече болка и страдания на населението. Те настояват също така тези страни да увеличат своя експорт, за да наберат пари. Нови плодородни земи отиват за производството на култури, предназначени изцяло за продан. Но докато МФ държи сметка на тези страни, пазарът се наводнява с определени стоки или изделия и цената пада. Всичките изнасят повече, но печелят по-малко. Кой печели? Западът. Той трябва да плаща по-малко за внесените стоки. Световната банка, не я бъркайте със Световната централна банка, се предполага, че инвестира в проекти за подпомагане на победните страни. Вместо това, тя е отговорна за инвестициите в страните от третия свят, унищожили тяхната природа, изхвърлили местните фермери на улицата и обогатили западните компании за сметка на самата страна, която се предполага, че е подкрепена от банката. Ако икономическият контрол трябва да се прехвърли на общностите, вземането на политически решения също трябва да се предостави на тях. На това ще се противопоставят националните и международни правителства. Те отчаяно ще се опитват да запазят своя контрол и това е още една причина, поради която икономическият крах е необходим. Отнемете икономиката. От националните и международни правителства и на тях няма да им остане почти нищо да правят при сегашния ред. На практика тези правителства са само управители на световната икономическа система от името на банковия елит. Никой няма да им обръща внимание, когато приоритет на всеки ще бъде осигуряването на нещата от първа необходимост след краха. Те ще бъдат политици, които няма да имат кого да управляват. Разпадането на старото може да доведе единствено до връщане към вземането на решения на местно ниво, ако отхвърлим плановете на братството. Няма да има друг начин да се справим и да реагираме успешно на онова, което ще трябва да се свърши. Накрая ще видим края на политическите партии. Те са продукт на разединеното човечество и нямат място в новото утре. Подобно на всички изми, те настояват техните членове да служат първо на изма, а чак след това на сърцето и съвестта си. Те се борят за власт, като предлагат една и съща в основата си. Политика, поднесена на малко по-различен език, но, с изключение на зелените партии, всичките служат на системата, а нейните членове служат на тях. Всъщност някои елементи от политиката на зелените също обслужват системата, без да го осъзнават. Политическите партии също са допринесли за конфронтационния характер на политиката, която отразява липсата на сътрудничество, доминираща в цялата система. Политиците като цяло се стремят към постовете, за да получат власт. Те искат абсолютната власт, за да налагат възгледите си на населението. Те ще отхвърлят това твърдение, но точно това искат всички те. Избирателната система в Великобритания предоставя контрола при вземане на решения на партиите, които съставляват значително по-малка част от онези, за които населението е гласувало. Това е пълна вековна глупост. Политиците трябва да дават възможности на хората. Ключовите думи са позволи, разреши и уважавай. Да позволите на хората да осъзнаят своя пълен потенциал и да следват собствените си инстинкти, да разрешите на хората да правят каквото искат и да живеят по начина, по който решат, стига да не причинява вреда на другите, и да уважавате правото на всички хора да контролират собствения си живот и да правят своя избор. Представителят е слуга, не диктатор. Съвременната политика е смесила двете понятия. Въз основа на тези принципи общностите ще вземат решение за представителната система, която им подхожда. След като трансформацията започне, няма да има налагане на строги структури от страна на национални и международни правителства. Общностите ще имат контрол. Виждам изборното представителство само като част от действията на общността. С новото съзнание. Сътрудничеството ще се появи по естествен път без необходимостта от закони и разпоредби от типа, който преобладава днес. Светът е затънал в закони и законодателства поради желанието да се контролират хората и в отговор на негативното поведение на онези, които са се откъснали от своя истински аз. Представителството ще се развие с повишаване на съзнанието и в отговор на краха на старите структури. Но ето някои идеи, които вероятно ще изиграят роля в новата политика в света след братството. Мисля, че ще станем свидетели на съвети от съседи, представящи групи от къщи и улици. Ако някой е самотен или гладен или е изпаднал в нужда, задачата на съседския съвет ще е да предприеме необходимите действия. Те няма да звънят на социалните служби, защото социални служби няма да има в смисъла, който влагаме днес. Всичко ще бъде в по-малък, общински мащаб. Експлозията под формата на държава, обезпечаваща социални грижи за всички, и социалните грижи е реакция на краха на общностите. Сега, когато елитът на братството до голяма степен е постигнал това, те ще се опитат да смачкат социалните грижи.
Съседските съвети ще предупреждават хората от своя район какво трябва да се направи и самите те ще намират решение всеки път, когато е възможно. Вие още днес можете да основете съседски съвет там, където живеете. Чрез него бихте могли да координирате грижите за хората от вашия район чрез хората от вашия район. Няма защо да се чака крахът. Трагично е, че толкова много хора дори не знаят кой живее в съседната къща, да не говорим в края на улицата. Централизацията и системата на разделяй и владей са предизвикали това. Време е нещата да се променят, но няма да бъде лесно. Ще е нужна отдаденост и ще има много хора, които ще се побоят да участват, защото са били програмирани да вярват, че са тук, за да следват, не за да водят. Но тези промени ще настъпят, защото обстоятелствата и пробуждащото се съзнание ще ги наложат. Колкото повече сега се откъсваме от системата и подготвяме почвата за организацията на общността, толкова поплавен ще е преходът. Съседските съвети ще имат един представител в съвета на общността. Каква площ ще покриват тези съвети на общността ще се реши от участниците чрез консултации с други общности около тях. Бих искал да видя как избраните съвети на общностите работят във форуми на общностите. Тези форуми ще са открити за всеки и всеки ще може да представи своите възгледи и предложения за начините за усъвършенстване на общността. Те ще позволяват да се даде гласност на знанията и изобретателността на хората. Днес имаме професионални политици, които взимат решения по въпроси, по които знаят малко или нищо. Онези, които са наясно с тези въпроси, никога не са молени да говорят по време на дебати или да предложат своето виждане за проблемите, с които се сблъскват всеки ден. Да се даде на хората такава възможност в днешната система на централизиран контрол е почти невъзможно, защото има твърде много замесени хора. Но при общностите нещата ще са различни. Всичко ще се извършва в човешки план. Дори сега, при сегашната система, няма причина, поради която форумите на общността да не могат да се организират и да се превърнат в платформа на местните възгледи и действия. Това всъщност става, докато пробуждащите се хора следват своите инстинкти. Избраният съвет на общността ще присъства на тези редовни форуми и ще изслушва хората, които представлява. Съветите ще се състоят от хора, избрани измежду цялото общество. Освен представители на всички съседи ще има възможност всички слоеве на обществото да имат свой избран говорител, производители на храни, магазинери, работодатели, екологични групи, млади хора, старци и т.н. Бих предложил подобен дуалистичен подход и към икономическата организация. Избраните представители на икономическия кооператив на общността ще координират ежедневната организация и развитие на икономиката на общността, докато икономическият форум ще позволи на всички да допринесат за дискусиите по икономически въпроси. Хората са далеч по-ентусиазирани и мотивирани, когато знаят, че имат възможност да допринесат и че са от значение. Ще се учудите колко много очевидно непреодолими проблеми могат да се разрешат след като човешката изобретателност се впрегне с пълна сила. Задачата на тези икономики на общността през преходния период ще бъде да осигуряват храна, покрив, топлина и дрехи за всеки и да го правят по начин, който подкрепя околната среда. Според мен основната роля на регионалното правителство ще се изразява в следното, да подкрепя общността в усилията и кратко да разчита на себе си за всички неща от първа необходимост, да гарантира, че нещата от първа необходимост, които не могат да бъдат осигурени на местно ниво, ще се осигуряват от излишъците на други общности, да координира търговията между общностите за взаимна полза и на двете, да бъде форум за обмяна на информация и опитност в общността, да разпространява подробности за нови открития и технологии, които ще допринесат за общността и ще увеличат увереността в собствените и кратко сили, да решава в качеството си на арбитър споровете между общностите и да се грижи действията на дадена общност да не се отразяват неблагоприятно, билото икономически или екологически, на друга. Регионалното ниво ще бъде особено важно през преходния период при организирането на дистрибуцията на храни до големите градски зони, които не разполагат с достатъчно земя за посев, за да се изхранват сами. Не вярвам, че сегашните национални правителства ще бъдат необходими като такива, макар че групи от региони може да изберат да се обединят, за да се подкрепят един друг. Следващото ниво на представителство след регионалното ще бъде континенталното. Това ще са области, покрити днес от Европейската общност или САЩ и Канада, с такъв размер. Виждам ги като форуми и координатори, не като правителства. Това е много различно от днешния модел на Европейската общност, който е малко повече от икономически търговски блок в служба на системата, мотивиран от централизацията. Континенталният форум, за който мисля, ще е място за срещи, където регионалните представители да могат да обменят идеи и да обсъждат въпроси от взаимен интерес. Това ниво ще служи като арбитър при споровете между регионите, ще гарантира, че даден регион не накърнява икономическите и екологични интереси на другите и ще помага за определяне и насочване на нещата от първа необходимост като храна, топлина, дрехи и покрив към регионите, които все още не са на самоиздръжка или които се борят за момента с последствията от природни бедствия. Те освен това ще координират спасителните операции на места, пострадали от природни бедствия, с експертизи, транспорт и технологии, които ще са в пълна готовност да се озоват на необходимото място за възможно най-кратко време.
Това ще бъде един вид глобално международно спасяване, към което ще могат да се обръщат всички общности и региони. Другото ниво на представителство ще бъде Световният форум. Това не е същото като световно правителство. Той ще е място, където представителите от континенталните форуми ще се срещат, за да дискутират теми, засягащи целия свят. Той ще решава в качеството си на арбитър споровете между континентите и ще координира осигуряването на нещата от първа необходимост, които даден континент не е в състояние, в който и да е момент да си осигури сам. Световният форум няма да има армия на свое разположение и освен правомощията да се намесва за предотвратяване на екологичен упадък, който би имал глобални последици, той няма да има никакви други правомощия да налага своите решения. Всички армии ще бъдат премахнати, когато трансформацията на съзнанието започне. Виждам Световния форум и като орган, който ще представлява планетата в официалното взаимодействие с други цивилизации от Вселената, които в бъдеще открито ще посещават тази планета, а ние техните, точно както днес посещаваме други страни. Ние отчаяно се нуждаем от такива форми на демокрация, които дават възможности и ангажират всички хора. Сегашните демокрации са създадени от братството с вградени пукнатини, за да се гарантира, че те са само илюзии за свобода. Всички така наречени човешки права могат да съществуват само в представите, но тези представи никога няма да бъдат реализирани в практическия живот. Какво ще е за пролетарския работник, който се блъска, сломен от житейската си съдба, ако бъбривците получат право да дрънкат, ако журналистите получат право да драскат всяка глупост наред със смисленото? Пролетариатът няма да извлече никаква друга печалба от запазването на Конституцията, освен трошиците, които милостиво ще им подхвърлим от нашите маси, в замяна на това, че са гласували в полза на онова, което им диктуваме, в полза на мъжете, които поставяме на власт, протокол на Илюминатите 3. Това предаване на икономическата и представителната власт на общностите с подкрепа, а не с контрол отгоре, съдържа вградени екологични ползи. Хората по принцип не искат да замърсяват близката си околност. Националните правителства дават разрешение за разполагането на заводи, които замърсяват околната среда, само в онези общности, където не им се налага да живеят. Основният мотив на националното правителство е икономическият растеж, нежеланията на някоя общност. Когато взимането на решения се прехвърли на ниво общност, инициативите за отхвърляне на замърсяващите технологии ще бъдат далеч повече. Ако се опитвате да се самоиздържате, ще се грижите за своята природа като пръв приоритет, защото тя е вашата самоиздръжка. Връзката между поддържаната околна среда и поддържаната икономика ще става все по-силна всеки ден. Тази структура не е модел за твърдо предопределеното бъдеще. Аз само очертах някои идеи, за да илюстрирам част от насоките, които вече тихо са прокарали пътя си и които ще изпъкнат с напредването на трансформацията, която ще успори кошмара с централизирания контрол на братството. Очаквам икономиката и представителството на бъдещето да бъдат много по-разнообразни от една единствена, установена структура. Във всяка общност и регион ще има варианти на темата за самоиздръжка по отношение на нещата от първа необходимост и взимането на решения на възможно най-ниски нива. Ще има много трудности и затруднения за преодоляване, защото тези тенденции се изправят срещу свят, който е бил приведен в действие и създаден, за да служи на една напълно различна система. Общностите и регионите не се разпадат на прилежно пакетирани единици с идеално съотношение между обработваемата земя и хората. Ние имаме ужасни градски застроени площи и ще е нужно известно време, преди всичко от рода на идеите, които изложих, да се превърне в реалност по целия свят. Ще има хаос, усилена работа и учене от преживяното, преди това да стане. Онова, което можем да направим, е да започнем сега. И да се опитаме да се откъснем колкото можем повече от системата. Заслужава си да се отбележи отново, че колкото по-малко материални желания имаме, толкова по-малко ще трябва да работим и да печелим, за да живеем. Това ни оставя повече време, през което да правим онова, което наистина искаме. Ако опростим нашия материален живот, си даваме възможности, които са ни отказвани, когато работим, работим и работим в преследване на материалната мечта и нейните символи на успеха. Трябва да се освободим от тъна работна етика. Според нея, ако не сме ангажирани с платена работа през целия ден, най-малко 5 дни в седмицата, ние сме мързеливи и лениви. Какви глупости! Но какво би било по-добро за системата през последните 200 години от това да вярваме в работната етика и нейния погрешен морал? Като хората отхвърлят тази обусловеност и си дадат време и възможност да използват пълния си творчески потенциал, ще наблюдаваме промени, които са за добро. Взрив в изкуствата като начало. Музиката, в частност, ще изиграе основна роля чрез използването на нейните вибрации за повишаване на частотата на планетата, макар че тя може да се използва за противоположното, ако попадне в неподходящи ръце. С ускоряването на промените ще открием повече ноти и тонове. Хората мислят, че крахът на сегашния ред ще доведе до връщането ни в пещерите и палатките вовеки веков. Но освобождаването на човешката творческа сила ще ни въведе в един свят на изобилието. Да си беден не е чистота, това е просто бедност, и ние ще притежаваме средствата, за да отстраним този тумор.
Наш ще бъде светът, който чества и насърчава красотата, стила и достоинството във всяко нещо. Идеята, изложена от някои, че да живееш тежко е един вид духовно улично кредо, е заблуда според мен. Трансформацията има за цел баланса, докато бедността е очевиден белег на дисбаланса в обществото. Двете области, свързани с политическата и икономическата промяна, са медиите и онова, което с насмешка наричаме правосъдие. Медиите или повечето от тях са пропагандната машина на сегашната система. Никъде преобладаващите вестници, списания, радио и телевизионни програми не поставят под съмнение манията за растеж и свободна търговия с изключение на много редки случаи. Единствените въпроси, които те задават, са как най-добре да се стимулират и двете. Те никога не питат защо тези неща са толкова желани и какви са последиците от тях. Оцеляването на медиите зависи от системата и те и кратко предлагат цялата си подкрепа. Те също са контролирани от братството. Медиите са позволили да бъдат превърнати в средство за продажба на американската култура, на братството, по света. В своето необработено състояние медиите са като познанието. Те не са нито отрицателни, нито положителни. Дали ще са отрицателни или положителни, зависи от това как ще се използват. Някои личности в медиите вече вършат забележителна работа, като разобличават експлоатацията и лицемерието и подчертават несправедливостите, с които трябва да се справим, но те са отчаиващо малко на брой. Местните радиостанции могат да са прекрасен източник на информация, близък до хората, и те ще бъдат от решаващо значение във времената на вълнения и промяна. Медиите могат да бъдат използвани за предаване на разбирането и информацията, които ще освободят човечеството. Вместо това техният изумителен принос е в полза на затворничеството на нашето мислене, защото тяхното собствено мислене е затворник. Ние трябва да принудим правителствата на ГОИ да предприемат действия в посока, благоприятна за нашия широко скроен план, който скоро ще достигне желания завършек чрез онова, което ще представим като обществено мнение, тайно лансирано от нас чрез средствата на ТНАР, велика сила, пресата, която, с малки изключения, които могат да бъдат пренебрегнати, вече е изцяло в наши ръце. Протокол на Илюминатите 7. Каква роля играе пресата днес? Тя служи за възбуждане и възпламеняване на онези страсти, които са необходими за нашата цел или обслужват егоистичните цели на партиите. Тя често е банална, несправедлива, невярна, а по-голямата част от обществеността няма и най-малка представа какви цели обслужва пресата в действителност. Всички наши вестници ще бъдат от всякакъв вид, аристократични, републикански, революционни, дори анархични, докато съществуват конституциите. Всеки един от тях ще има пръст в общественото мнение, както се изисква. Когато пулсът ще ускори, тези ръце ще поведат мнението в посоката на нашите цели. Онези глупаци, които ще мислят, че повтарят мнението на вестника на техния лагер, ще повтарят нашето мнение или всяко мнение, което ни се струва приемливо. Протокол 12. В безброй интервюта в пресата съм обяснявал за вечния характер на цялото съзнание, честотите, тънар велики мистерии на живота и защо имаме крайности във времето и виждаме как старият ред се разпада. Само някои от тях са отпечатали нещо за това. Те се опитват да ми правят мили очи, а после се връщат при пишещите си машини и подкопават онова, което върша. Всичко, което са искали да направят, е да говоря за частния си живот, а те да представят неправилно казаното от мен, за да насърчат убеждението, че съм луд. Аз оспорвам религията. Те казват, че съм открил религията. Аз поставям под съмнение голяма част от Библията. Те ме представят като рушител на Библията. Аз оспорвам цялата идея за месиите. Те казват, че аз твърдя, че съм такъв. И обработените хора вярват на тези глупости. Те си казват, никога не трябва да се вярва на прочетеното във вестника, но продължават да правят точно това. Един журналист, който приема изказаните от мен теми, написа статия за мен в един вестник. Редакторът е отхвърли, защото била твърде положителна. През 1991 година предсказах, че през това десетилетие ще станем свидетели на крайности във времето, чупещи всякакви рекорди, особено дъждове и наводнения. По времето, когато Франция, Холандия и Германия страдаха от ужасни наводнения, а остров Уайт, където живея, бе обсипан от дъждове, които щяха да причинят някои от най-страшните наводнения, виждани на острова, един журналист ми позвани у дома. Искаше ли той да поговорим за времето, защо става така и какво можем да направим? Не съвсем. Кой мислите, че трябва да е новия менажер на английския футболен отбор, попита той. Веднъж приятел от Шотландия ми разказа за статия в шотландския Daily Record, в която се казвало, че аз съм водач на култ. Тъй като вече бях написал няколко книги, противопоставящи се на цялата идея за култовете, ми беше интересно да видя как вестникът е оправдал подобно твърдение. В горната част на страницата имаше гигантско заглавие «Водачите на култове». Отдолу имаше статии за различни хора. Сред тях беше Дейвид Кореш, който беше в центъра на обсадата в Уако 1, Тексас, и наред с масовия убиец Чарлз Менсън бях и аз. Писах на редактора, питайки как би оправдал това. И той отговори, че те не искали да кажат, че съм водач на култ.
И заради несправедливостта на правосъдната система, която в такива случаи работи единствено за богатите, не можах да направя нищо. Сигурен съм, че ще има нови очерняния в опит да се дискредитира информацията в тази книга. Това са примери за типа менталитет, който най-вече обославя историите, които четете и чувате в медиите. Работил съм в местни вестници и в регионалната, и в националните телевизия и радио. Виждал съм как журналистите са едни от най-програмираните същества на планетата. Не всички, но повечето. Особено в извънредни случаи. Страх ме е да си помисля за кармата, която трупат всеки ден, докато вършат своето дело да изопачават, лъжат и разрушават животи. Онова, което причиняват на другите, ще трябва да изпитат на гърба си по време на еволюционното пътуване, ако действията им са мотивирани от отрицателни намерения. Както и политиците, аз ги съжалявам. Те не знаят какво правят. Те са от 1. Обсадата в Уако бе масово убийство, извършено от правителствени агенции. Видеокасетата «Голямата лъжа» на разположение на Американската съдебна федерация, Индианаполис, Индиана. Б. Къснати от своя виш аз и са заключени в медийната структура, която ги програмира да програмират другите с техните тривиалности, безсмислици, неистини, ограничено въображение и пропагандата на братството. Когато напуснат ограниченията на физическото тяло, ще бъдат ужасени от това, че са позволили системата да ги контролира. Повечето журналисти са страхливи марионетки с негативни мисловни модели, но те не трябва да са такива. Те не са лоши хора. Те са объркани и имат шанса да се променят. За щастие процесът на пробуждане е на разположение на всеки и много журналисти отварят съзнанието си за новите идеи. Проблемът им е да минат незабелязано покрай редакторите и собствениците на вестници, които блокират информацията, защото не искат да я чуват или да позволят на други да я чуят. Избухвам в смях, когато медиите се оплакват от цензура на пресата, когато най-големите цензури на информацията са самите медии. Наред с икономиката и политиката, сме свидетели на централизация на медийната власт. Ръцете на братството. Те контролират световните новинарски агенции, които подават информация. На вестниците и радио, и телевизионните медии по цялата планета. Медиите на братството обслужват банкерите на братството. Не се съмнявам също, че разузнавателните служби като ЦРУ разполагат с технология за използването на телевизионните предавания, за да изпращат подсъзнателни съобщения на нашия несъзнателен разум, без ние или дори засегнатата телевизионна станция да го осъзнават. През 1994 година една полска радиостанция започнала да излъчва недоловим сигнал на своята честота за изгонване на комарите от къщите, слушащи тази станция. Както изглежда бил е постигнат голям ефект, но хиляди слушатели започнали да се оплакват, че от него котките им пощурявали. Ако могат да правят това с насекоми и котки, могат да го правят и с хора. Какъв всъщност става от експлозиите по радио и телевизионните станции по целия свят? Питам това журналистите или онези, които не могат да видят, че са използвани като пропагандни пудели, ще продължите ли смирено да служите на своите господари, или ще въстанете? Ако само разберете какво има на ум новият световен ред за вас и вашите медии, щяхте да преглътнете много голяма хапка. А къде е мястото на журналистическите съюзи във всичко това? Аз им казвам, обединете се, отворете очите си и спрете да сътрудничите. Не мога да ви опиша колко много ще съжалявате, ако не го направите. Ще бъда много приятно изненадан, ако такъв журналистически бунт наистина се случи, но за сега, въз основа на миналия си опит, не бих заложил на това. Междувременно трябва да осигурим алтернативни източници на информация и да спрем да купуваме вестници. Алтернативите се появяват в списанията и вестниците, които се борят за живот по целия свят. Освен това имаме достъп до печатарската преса, фотокопирната машина, до информацията от мрежа чрез общностите и далеч напред. Установил съм, че радиото е най-доброто средство за общуване в медиите, каквито са днес. Вестниците изопачават отразените неща, а телевизията често търси новини, които са толкова кратки, че е невъзможно да се осъществи ефективно или задълбочено общуване. Мисля, че радиото предлага време за пространно изразяване и ако е наживо, не си подложен на редактиране. Онова, което казваш, е това, което слушателите чуват. Основната храна на много радиостанции са откритите телефони. И вие имате възможност да звъните всеки ден и да коментирате темите от гледната точка, представена в тази книга и безброй други. Пробуждането води до засилващ се интерес към теми, като прераждане, алтернативно лечение, НЛО и други сродни проблеми. Медиите няма да могат да устояват на този интерес безкрайно, защото ще искат да го използват за увеличаване на продажбите и броя на зрителите. Това само още повече ще стимулира интереса и ще спомогне за пробуждането на повече хора, което пък ще ускори смъртта на системата, от която зависят сегашните медии. В общностите на бъдещето, предаването на информация ще бъде много по-разнообразно както по съдържание, така и по отношение на контрола. Ще има революция и в правосъдието. Системата полиция, адвокати, съдебни заседатели, съдии обслужва и защитава статуквото и е управлявана от тайните общества на братството, особено от масоните.
Един виш съдия разкри отношението, скрито зад нашата версия за справедливост, когато каза, че погрешно осъдените от системата не трябва да бъдат освобождавани, защото това уронва общественото доверие в британското правосъдие. Нужни са били масови продължителни кампании през годините, за да бъдат освободени погрешно хвърлените в затвора. А някои си остават там. В Великобритания в затвора лежат трима души за убийството на един вестникър на име Карл Бриджуотър. Четвъртият вече е умрял, след като бе неправилно осъден. Отразявах този случай, когато работех за BBC. Те очевидно са невинни и единствената причина да са все още зад решетките е, че много други погрешно осъдени е трябвало да бъдат освободени през последните няколко години, а властите не искат да подхвърлят наказателната система на още по-голям присмех. Те искат да има възможно най-голям промеждутък от време между другите освобождения, привлекли вниманието и освобождаването на тримата по случая Бриджуотър. Няма значение, че тази политика налага трима невинни по престъплението, за което са били осъдени, да останат по-дълго в затвора. Системата е на първо място. Министрите и правителствените служители, които не би трябвало да имат влияние в съдилищата или в публичното следствие, се месят колкото могат, когато определени присъди или решения биха им послужили политически. Някои министри на вътрешните работи са оповестявали своето отношение към подобни случаи и то се е предавало неофициално надолу по редицата и чрез масонската мрежа е стигало до съдията. Не всеки съдия им обръща внимание, но мнозина го правят. Това е добре за бъдещата им кариера и помага на братството. Съдиите съвсем не са в неведение за това, че присъдите или решенията им са повлияни от тайните знаци, които им подсказват, че защитникът или адвокатът са братя масони. Когато се организира публично следствие, за да се изслушат възраженията във връзка с проекти за шосета, които опустошават общности и околната среда, правителствата се подсигуряват, че за тази цел ще бъде назначен инспектор, който симпатизира на техния възглед и ще отхвърли тези възражения. Ако хората само знаеха какво става зад кулисите, роботите щяха да се възстанали много отдавна. Победителите в тази шарада, игра на думи чрез драматизирано представяне на отделните им срички и на думите като цяло, бред, на демокрация и справедливост са системата и юристите, сред които гъмжи от масони, както и в полицейските сили. Разноските за завеждане на дело в търсене на справедливост отдавна са стигнали фантастични размери. Повечето хора трябва да се откажат от правата си, защото не могат да си позволят да ги потърсят. Това дава всички козове на хората с парите. Те могат да си позволят да си купят правосъдие. Мнозинството не може. Дори юридическата помощ, която се предполага, че помага на бедните да платят, за да бъдат законно представени, се урязва при всяка възможност. Междувременно водещи адвокати и съдии отнасят у дома си огромни хонорари от една система, която повечето хора не могат да си позволят да използват. Веднъж бях замесен в гражданско дело, което изобщо не трябваше да влиза в съда. Това обаче се случва, когато едната страна иска да преговаря, а другата – не. Всички разноски по делото бяха присъдени на мен. При дадените обстоятелства обстановката беше безобразна, но това е друга история. Собствените ми съдебни разноски възлизаха на 1500 лири. Съда разноските на другата страна бяха оценени на около 2000 лири. Но когато пристигна окончателната им сметка от една адвокатска фирма в Банбари, Оксфордшир, тя беше нараснала мистериозно до почти 4000 лири. Шокът, който изпитах от всичко това, стана още по-голям, когато прочетох сметката. Само 1756 лири от тази цифра бяха за работата, извършена реално от фирмата. Като връх на всичко те ми бяха взели такса за това, че не беше използван адвокат, който да пледира във висшата съдебна инстанция. Не, не сте прочели погрешно. Наистина казах, че не бе използван адвокат, който да пледира във висшата съдебна инстанция. Това беше едно ясно дело, с което всеки компетентен юрисконсулт би могъл да се справи и, както казах, изобщо нямаше нужда от изслушване в съда. Но защото те казваха, че са можели да използват адвокат за пледиране във висшата съдебна инстанция, ако били решили, аз трябвало да платя за това, че не са го направили. Не, уверявам ви, не се шегувам. Те са в пълното си право да го направят. Освен това ми взеха допълнителна такса, защото през цялото време съм възразявал срещу тяхната молба и заради важността на случая за нашия клиент. Аз трябваше да платя и всъщност да бъда финансово наказан от юридическата фирма, защото бях оспорил техните искания и защото това бил важен случай за техния клиент. Тъй като всеки клиент счита съдебните слушания за изключително важни, те биха могли да начисляват тази свръхтакса за всеки случай, с който се заемат. Трябваше да се ощипя, за да съм сигурен, че не сънувам, а същото направи и моят адвокат, който бе точно толкова озадачен и ужасен, колкото бях и аз. Можете да обжалвате пред съда сметки за юридически услуги, когато разходите са били присъдени на вас. Това се нарича таксуване. Аз това и направих и бях убеден, че сметката е толкова глупава и в разрез всякакви закони и всякаква честна игра, че ще бъде намалена и здравият разум ще възтържествува. Съдът наистина намали сметката.
Те я намалиха с 135 лири и ми бе наложена такса от 186 лири като разноски за това, че са намалили сметката. Порази ме, че това беше само едно дело в един съд един следобед с участието на една адвокатска фирма. Само си помислете какво става в съдилищата в Америка и по целия свят. Колко много хора са оскубвани в търсене на правото им на правосъдие или защитавайки се срещу несправедливостта. Една от големите иронии е, че самите юристи, които прекарват времето си в преследване или защитаване на незаконни кражби, са отговорни за узаконените кражби, извършвани ден след ден. Законовата система попада в същата категория като икономиката, политиката и голямата част от медиите. Тя е болна, корумпирана, глупава, детинска, самоунищожаваща се и контролирана от братството. Запитайте онези адвокати, чието мотиви са да помагат на хората, а не да печелят колкото се може повече, и те ще ви кажат същото. Знам колко разочаровани са тези загрижени адвокати, че са принудени да действат в такава корумпирана и корумпираща система. Но вие разбирате, системата трябва да ни убеди, че ние наистина имаме свободи, че живеем в демокрация и имаме справедлива правосъдна система. Ако не поддържа тази фасада, вероятността да възстанем е по-голяма. Време е да го направим. Правителствата не разглеждат честно и задълбочено причините за престъпността, защото ако го направят, ще се окаже, че ценностите, необходими за икономическия растеж, са същите тези ценности, които насърчават престъпността и насилието. Вместо това те осъждат. Нарушителите на закона измиват си ръцете от отговорност и призовават за по-сурови наказания. Затворите са претъпкани, защото обществото наказва симптомите, без да посочва причината. А какъв е отговорът на менталитета за растежа на претъпканите затвори? Досетихте се. Да се построят нови затвори. В Америка, която твърди, че е родината на свободата, справедливостта и цивилизацията, някои щати все още изпращат хора на електрическия стол или на екзекуции. Това не е правосъдие. Това е варварщина. Допитванията до общественото мнение, или по-скоро манипулаторите на общественото мнение, в Британия непрекъснато показват, че повечето от хората са склонни да се върне обесването за някои престъпления. Що за безочливост е да мислим, че имаме право да отнемем живота на някой друг и каква гимнастика на ума е нужна, за да кажеш, че убийството е грешно и държавата трябва да убива всеки, който го е извършил. С. Напредване на десетилетието очаквам да видя как правителствата се опитват да въведат още по-авторитарни закони, които ще подкопаят свободите във всички страни. Ние трябва да се противопоставим на това с мирни средства, но с твърдост. Променящото се съзнание ще отхвърли сегашните методи на правосъдие. Престъпността ще спадне рязко, когато се приемат новите ценности и измерения на човешкия успех и личните постижения престанат да се измерват с притежанията. Придвижването към вземането на решения на местно ниво и ангажирането на всички хора в живота и управлението на общността още повече ще намалят негативното поведение. Повторното свързване с нашите висши нива и с цялото онова разбиране, любов и мъдрост ще окаже най-голямо въздействие върху намаляването на престъпността и отрицателното поведение. Преди да дойде това време, ние трябва да се вгледаме в причините, поради които хората действат отрицателно. Защо хората са се обезчовечили до толкова, че могат да грабят и усъкътяват слаби, стари дами? Начинът да се промени това не е използването на страха от прераждане в някакъв гротесков затвор, който още повече ще ги обезчовечи, а да се отнасяме към тях по начини, които ще върнат човешкото в тяхната ценност на система и дух. Ако някой нападне възрастна жена, начинът да го спреш да го направи отново е да го поставиш в ситуация, при която той се среща и работи с старци, като първоначално е под наблюдение. Това ще му позволи да разбере, че онези, които ограбва, не са ненужни, без значение, жертви на хора с голяма физическа сила. Те са човешки същества са. Чувства. Виждам как посредничеството между общностите ще замени съдилищата, адвокатите и абсурдните сметки за юридически услуги през десетилетията, които ще последват настъпването на новото хилядолетие. Броят на законите ще намалее, както и броят на хората, необходими за прилагането им. Когато човешкото съзнание е достигнало ниво, при което няма да помисля да наранява земята по какъвто и да е начин, няма нужда от закони, които да казват, че не трябва да се замърсява. Нито ще има нужда от закони за наказание на насилието, когато няма насилие, защото целият живот се разглежда като нещо свещено. Вярвам, че през годините преди да стане това все повече и повече пробуждащи се хора ще отказват да сътрудничат на икономическата, политическата и законова системи. Оцеляването на системата зависи от масовото подчинение и безпрекословното сътрудничество. Можете да арестувате дозина хора заради мирния им протест. Но не можете да арестувате 100 000. Сътрудничеството е основата на новия свят, но то трябва да бъде двупосочно. Еднопосочното сътрудничество води единствено до експлоатация. Отказът да се сътрудничи на експлоатацията ще бъде още един начин за падане на системата. Да се пише за неща от бъдещето е трудно, защото ще има ясно разграничени фази на промяна. За кратко разпадът на старото ще донесе хаос, объркване и страх. Престъпността ще нарасне, докато хората грабят и крадат онова, което системата вече не може да осигурява по старите
начини. Братството ще поощрява престъпността, дори ще я стимулира чрез своите технологии за контрол над ума, защото той иска обществеността да настоява за по-авторитарни полицейски сили със съответстващите им закони. Може да станем свидетели на военновременни закони, на военни преврати и вътрешни конфликти по целия свят. Мнозина ще потърсят кого да обвинят за тези порази и това ще доведе до насърчаване на расовите и етнически предразсъдъци. Умовете на повечето хора са програмирани да прехвърлят отговорността на други. След объркването от промяната те ще потърсят някой силен лидер, който да им казва какво да правят. Това е плодотворна почва за диктатори. Ще има напрежение, понякога огромно, между онези, които служат на статуквото, и онези, които се придвижват с честотите. Начинът, по който виждат живота, и онова, което искат да направят, ще влязат в конфликт. Зависи от пробуждащите хора. Дали ще избягнат насилието при тези обстоятелства? Последното нещо, от което имаме нужда, е още отрицателна енергия, която да се прибави към крайностите, на които вече сме свидетели. В контраст с тези негативни аспекти на прехода, ще видим засилване на положителното поведение сред онези, които следват честотите. Тези хора ще бъдат лечебните отделения всеки път, когато могат. Старите бариери между хората с различен свят, различна вяра и начин на живот вече няма да се срещат сред онези, които влизат в хармония. Това ще е новото съзнание, което ще изплува след агонията на старото. По средата на този период, с потъването на системата под огромната вълна на промяната, мисля, че общностните и регионалните икономики ще се стабилизират и редът ще се завърне. По това време населението на света бързо ще намалява, като много ще престанат да се прераждат на Земята. Онези, които устоят на честотите и затворят умовете си, ще са напуснали планетата, тъй като ще са изостанали от ускоряващите се вибрации. Нивото на съзнание, което ще населява Земята, ще бъде смирено в смисъл, че няма да си служи с насилие или заблуди, но душевно и емоционално ще бъде силно и мъдро. Когато хаосът утихне и покоят се върне във времето, земната повърхност и човечеството изобщо, на големи групи ще пристигнат същества с напреднала еволюция, които ще помогнат за развитието на новите общества. Много по-далеч в бъдещето светът ще бъде напълно различен от този, който виждаме днес, и дори от онзи, който предвиждам през средния период. Честотите ще са се повишили до нива на познание и разбиране, които ще дадат на човечеството способността да се материализира и дематериализира, да пътува във времето и пространството, когато си поиска, да твори със силата на мисълта и да не зависи от нищо друго освен от енергията на самия живот. Тогава вече дори няма да се нуждаем от храната, каквато я знаем. Ние ще абсорбираме всичко, от което се нуждаем, от океана от енергия около нас. Всеки ще може съзнателно да напуска тялото си и да преживява други честоти всеки път, когато пожелае. Няма да има притежание на хора или предмети. Любовта и уважението към всеки и всичко ще бъдат нашата пътеводна светлина. 17. Науката на здравия разум. Говорим за чудесата на съвременната наука. Ако само знаехме колко примитивни всъщност са някои от тези чудеса. Съществува огромна разлика между науката, която познаваме, и онази, за която не знаем. Институционалните ни учени вярват, че се режещото острие на човешкото разбиране, докато в тайните подземни бази съществуват технологии, от които умът им би хръкнал. Буквално, част от него. Да вземем източниците на енергия, създадени от науката, която ни е позволено да опознаем. Ние изнасилваме и опустошаваме Земята, събирайки петрол, газ и буци пръст. Ние освобождаваме енергията, съдържаща се в тях, като изгаряме онова, което сме събрали. Вършейки това, губим много или повечето от енергията, която съдържат, и предизвикваме ужасно замърсяване, което отравя нашия въздух и вода и уврежда нашите гори. Алтернативата е построяването на бетонни блокове, наречени атомни електростанции. Те създават отпадъци, които са смъртоносни в продължение на 24 000 години, а вероятно и далеч повече. Никой не знае какво да прави с тези отпадъци, но ние продължаваме да ги произвеждаме. Един от вторичните продукти е плутоният. 1000 от грама от него е фатална и ако достатъчно количество попадне в ръцете на някой терорист или диктатор, той би могъл да направи атомна бомба. О, да, и ако тези атомни станции пропускат или експлодират, както стана в Чернобил, значителни площи земя стават необитаеми и негодни за отглеждане на храни. Хиляди, вероятно милиони хора ще умрат. Рано или късно от радиационно отравяне или рак, а съществува и голяма вероятност бебетата, родени от засегнатите, да бъдат с деформации. И това се нарича научен напредък? Това е по-скоро научна димна завеса. Смъртоносна. На най-високо човешко ниво братството твърдо е решило да поддържа мита, че няма такова нещо като дух или вечен аз. То знаело, че не е вярно, но това познание било само за него, не за хората, които искало да контролира. Религията била изживяла дните си и човечеството започнало да отхвърля нейните възгледи. Това, решило братството, щяло да продължи да се разраства.
Друга сурова система от вярвания трябвало да замени мястото и кратко, а те така или иначе предпочитали хората да мислят, че не са нищо повече от парчета месо. Едно от творенията на братството било прочутото кралско дружество във Великобритания. То отворило врати в края. На 17 век и било прекрасно средство за продажба на доста хистеричната идея, че съществува единствено физическият свят. С Богом, Боже! Медиите отново изиграли ролята си на добрите галени кученца, каквито избрали да бъдат, и те все още се отнасят към думите на учения, като към солидна, златна истина. В края на краищата те са учени и са много умни хора, които знаят повече от нас. Знам, че не разбирате научните жаргони, но не си блъскайте главата. Просто продължете да си живеете и оставете учените да ви казват кое как е. Те знаят най-добре. Какви отрицателни последици е имало това върху човешкия живот? Отново се връщаме на петте сетива. Колективният ум на официалната наука е убеден, че физическият свят е единственият съществуващ свят. Те са усмивали всеки, дори колегите си, който е поставил под съмнение това твърдение, а братството се е погрижило за тази яростна атака срещу истинските. Учени. При това състояние на погрешно разбиране една наука явно би насочила своите изследвания. Към света и петте сетива. Нейните постижения през последните 200 години или повече се заключават в разкриването на част от потенциала за експлоатиране на материалната природа. От гледна точка на това физическо ниво тя е постигнала някои забележителни подвизи. Тя се приземи на Луната, доста след като тайните учени са го направили обаче, разработи безброй кухненски и всякакви други уреди и намери начини за лекуване на симптомите и по-рядко на причините за някои заболявания. Но пренебрегвайки или отхвърляйки съществуването на други нефизически нива при хората и планетата, тя си е създала един много ограничен и изкривен възглед за сътворението. Тъжното е, че същото е станало с милиарди хора. Далеч от придвижване напред на разбирането, тя го е задържала, подкопавайки усилията на попросветените учени и на хората, работещи се с новитски източници, които оспорват възгледа за живота, това е всичко. Да речем, че някой изчезне и вие започнете издирване. Решавате да не търсите в района, където е изчезнал човекът, и обесърчавате или пречите на всички останали да търсят там. Ако някой го направи, вие му се присмивате и го укорявате, когато каже, намери го. Затова не. Намирате изчезналия човек и в умовете на участниците в издирването и на всички хора, на които те оказват влияние, този човек остава загубен. Отвеждайки издирващите в друг район, вие може да намерите други липсващи хора, за които не сте знаели, че са там. Ще откриете много неща, които ще бъдат нови за вас. Но няма да намерите онзи, който се предполага, че търсите, защото той се е загубил в района, който отказвате да претърсите. Ако приемете, че липсващият човек е символ на мистериите на живота и че участниците в издирването са преобладаващата насока в науката, имате причината, поради която науката все още не е намерила отговора на тези тнар. Мистерии. Ако те не бяха постъпили така и притежаваха смиреността да се вслушат, щяхме да сме далеч по-напред по пътя към разрешаване на нашите проблеми. Всъщност, много от тях изобщо нямаше да съществуват, на първо място. Науката е част от проблема, докато би могла и трябва да е част от разрешението. Ако тя не беше толкова обсебена единствено от материалния свят или не беше толкова надменна, че да отхвърля алтернативния начин на мислене, вече щяхме да имаме технологията, която да ни осигури цялата енергия и топлина, от които се нуждаем, като впрегне океана от енергия около нас. Нямаше да унищожаваме планетата, за да се топлим и да си светим. Знанието как да се проникне в нефизическите, субатомни енергии, които ни заобикалят, е на разположение, но научните институции и системата като цяло не искат и да знаят. Причината е, че онова, което наричаме наука, се води от системата. Тя се финансира от системата и братството, което следва собствения си план и дължи живота си на тях. Когато писах, не трябва да е така, половината от световните учени бяха замесени в оръжейни изследвания, а повечето от останалите проучваха технологии, които да обслужват, вземи, направи и изхвърли. Системата, контролирана от Луцифер, не иска ние да знаем кои сме и науката е изпълнила своята роля блестящо. Тя е отрекла съществуването на нашия истински аз и ни е насърчила да вярваме, че сме просто космическа случайност. Хората, които знаят, че са безсмъртни същества от светлина и любов, предприели едно безкрайно еволюционно пътешествие чрез преживяванията, не са лесни за манипулиране и контрол. Науката е илудият професор на системата, създаващ всички еликсири, отрови и технологии, засегнали планетата. Системата се основава на петрола и други изкопаеми горива и с помощта на науката е успяла да запази тези енергийни източници от познанието, което би ги заменило с недеструктивни алтернативи. Не искам да омалуважавам постиженията, които учените са постигнали в някои области, но общият принос на преобладаващата, официална наука е да потиска човешкото разбиране и да използва своите познания за деструктивни, а не за конструктивни цели. Историята на науката в много отношения е огледален образ на историята на религията.
И двете избират едно верою и вярване, което след това налагат на света, и двете се опитват да блокират всички усилия за представяне на информация и доказателства, които излагат наяве техните погрешни разбирания. Но тогава и двете са контролирани от едни и същи господари, които са се погрижили и двете да оцелеят чрез потисничеството. Веднъж издигнали своя флаг и прокламирали една твърда догма, техните империи, финансиране, власт и влияние стават зависими от оцеляването на тази догма в умовете на достатъчен брой хора. Прикриването на информацията и разбирането стават решаващи за продължаване на съществуването им. Ако сте учен, чийто живот зависи от съществуващата научна догма, желанието да блокирате Александър альтернативните обяснения, които биха разбили тази догма, може да се окаже непреодолимо. Системата, със значителното влияние на братството без съмнение, се е погрижила такива. Ключови области като наука, политика, економика, медии и религии да прикриват истината, ако искат да оцелеят. Прикривайки тази истина, те трябва да пропагандират една деструктивна илюзия, върху която да се съсредоточи вниманието на роботите. Медиите угоднически ги подкрепят като разпространяват мита, че институционалната наука е нагребена на човешкото разбиране. Писах на всички научни програми на BBC, обобщавайки работата на всички непредубедени учени, които са убедени, че общите теми за съзнанието и частотите, изложени в тази книга, са истина. Предложих да свържа програмите с тези хора. Писах на изследователски програми като «Света в действие», предлагайки им същата информация. Само една си направи. Труда да ми отговори и то само за да ми кажат, че всъщност не са открили за главни теми, които да не са приети от преобладаващата насока в науката. Гейм, сет и мач за контрола над ума. Джеймс Лавлок е един от непредубедените учени, които се противопоставят на конвенционалното. Той е изложил теорията за «Гея», гръцката дума за богинята на Земята. Тази теория предполага, че Земята не е мъртва материя, а жив, мислещ организъм. Аз бих отишъл много по-далеч от Лавлок, но много от нещата, които той казва, отговарят на общите теми, които аз излагам. В своята книга, Епохите на Гея, той обяснява защо науката се ръководи по-скоро от системата, отколкото от информацията. Може да мислите академичните учени за аналогия на независимия творец. Всъщност почти всички учени са наети от някаква голяма организация от рода на правителствен отдел, университет или мултинационална компания. Само в много редки случаи те са свободни да представят своята наука като личен възглед. Те може и да си мислят, че са свободни, но всъщност повечето от тях са наемници, те са изтъргували свободата на мисълта за добри условия на работа, твърд доход, постоянен пост и пенсия. Те са ограничени от армия, от бюрократични сили, от финансиращите агенции до здравните и охранителни организации. Учените са ограничени и от правилата за дисциплина на племето, към което принадлежат. За един физик ще е трудно да се занимава с химия, а за биолога ще е почти невъзможно да се занимава с физика. Като връх на всичко, през последните години, чистотата на науката се пази още по-внимателно от самоналожената инквизиция, наречена критика от равнопоставените. Тази добронамерена, но ограничена бавачка на институциите гарантира, че учените ще работят в съответствие с традиционната мъдрост, а не движени от любопитство или вдъхновение. Липсата на свобода ги застрашава да се поддадат на дребна учтивост или да се превърнат в творения на догмата, подобно на средновековните теолози. Като университетски учен за мен беше почти невъзможно да правя редовни проучвания на Земята като жива планета. Като начало, нямаше одобрени средства за такова рисковано проучване. Ако бях упорствал и бях работил през обедните почивки и в свободното си време, не след дълго щях да получа призовка от директора на лабораторията. В кабинета му щях да бъда предупреден, че кариерата ми е застрашена, ако продължа да настоявам за една толкова неизискана тема за проучване. Ако това не подействаше и аз упорито продължавах да настоявам, щях да бъда привикан втори път и да бъда предупреден, че работата ми застрашава репутацията на факултета и кариерата на самия директор. Ако контролирате финансите и директора на лабораторията, вие контролирате онова, което се проучва, и това, което не трябва да се проучва. Така прави братството. Тази всезияеща наука е с нас от много малко време, измерено според човешката еволюция. Едва наскоро бяха открити някои от планетите. Нептун беше идентифициран чак през 1846 година, а Плутон стана познат чак през 1930 година. Слънчевата система все още има много планети за намиране и хиляди, ако не и милиони от други системи из Вселената. Ако приемете, че Слънцето е с размер на портокал, по тази скала най-близката звезда извън тази слънчева система би била отдалечена на 3000 мили. Да се смятаме за авторитети по подробности за Вселената и да отхвърляме идеята, че има и други цивилизации, е невероятно. Научното разбиране е в периода на ранно детство. Той като малко дете, налагащо своя възглед за света на всички останали. Ако се вгледате в неговата бумтряс. Теория за Вселената, експлозията на космическото яйце от материя, от която, казват те, се е образувала Вселената, е невероятно наивна. Тя се основава на изчисления, според които другите галактики бързо се отдалечават от нашата. Според традиционния начин на мислене изводът е, че те все още са отблъсквани от силата на първоначалната експлозия.
Това е много слаба кукичка, на която да провесиш една теория, приета от мнозина като факт. Галактиките се движат, защото всичко се намира в орбита. Голяма част от научният напредък на съвременния свят е просто потвърждение на онова, което древните вече са знаели, защото посетители от космоса и контактьори са им разказали за тях. Науката не е толкова умна, колкото си мисли, но без изобщо да демонстрира смирението, нужно за непредубедени изследвания, тя последователно отхвърля дори собствените си колеги, когато те предричат нови възможности. Ако не разбират нещо, те високомерно заявяват, че това не може да се случи. Един кралски астроном казва, че да се говори за пътуване в пространството са пълно безсмислици, само 18 месеца преди руският спутник да излезе в орбита около Земята, а това постижение е примитивно в сравнение с онова, което тайната наука върши. Както каза веднъж един друг астроном, Карл Саган, интелектуалните способности не са гаранция, че сте безпогрешен. Ако обаче алтернативните обяснения систематично се потискат, всички останали са насърчавани също да грешат. Бентът на системата се е отприщил и тя върви към своя крах, както е с всички проявления на системата. Чрез преживяванията на прага на смъртта и необяснимите явления от отвън продължават да се трупат доказателства, които разкриват ограниченията в разбирането и прозорливостта в основата на официалната научна теория. А отвътре непредубедените истински учени, които се опитват да отключат мистериите на сътворението, се вдъхновяват от повишаващото се съзнание и започват да приемат онова, което медиумите говорят от дълго време. Тези принуди близнаци върху научната догма ще доведат до рухването на сегашното научно мислене и неговата влиятелна и заблуждаваща империя през това десетилетие и следващото. С настройването на истинските учени към по-високи честоти, разбирането за това кои сме и за естеството на живота се пробужда в тяхното съзнание. Това ги отвежда към области за проучване, които ще отключат пред тях мистериите. Върхушката ще се опита да се противопостави на техните заключения, но това ще е без значение. Законите на физиката ще бъдат пренаписани. Начинът, по който сега физиката се възприема от учените, които хората смятат за истински, всъщност са доста далеч от подобно определение. Поддръжниците на днешния възглед за физиката са затворили умовете си за нефизичните нива на съществуване и са пренебрегнали 99,99% от сътворението. Нищо чудно, че тяхното разбиране е толкова ограничено. Колко? Трагично е, че учени като сър Уилям Крукс, сър Оливър Лодж и много други са открили по научен път основните отговори на много от мистериите много по-рано през този век, но са били пренебрегнати и атакувани от поддръжниците на братството, подобно на медиумите, които от хиляди години са знаели онова, което днешните, обслужващи системата учени все още не знаят. Преди повече от 2000 години гръцките философи са разбирали принципите на живота и сътворението преди християнството, ислямът и други религии да се появят на сцената. Повишаващото се съзнание ще помете заблужденията и ще ни предостави технологии, надминаващи мечтите ни. Няма да има нужда от изкопаеми горива, електрически пилони или дори алтернативни източници, като силата на вятъра и вълните. Всеки дом ще разполага с устройство, може би не по-голямо от кутия за обувки, което ще впряга енергийното поле на Земята за осигуряването на цялата енергия и топлина, от които се нуждаем. То няма да е включено в никаква мрежа. То ще работи самостоятелно, където и да го поставите. Транспортът ще се революционизира и повече няма да замърсява въздуха, използвайки същото разбиране. Ще притежаваме познания как да пътуваме през времето. Пътуването във времето ще е като да хванеш автобус днес. Представата, че сме сами във Вселената, ще изглежда толкова нелепа, колкото да вярваш, че Земята е плоска. По-късно ще се появят всички чудодейни подвизи, като материализиране и дематериализиране, за които вече говорих. Откъде знам? Защото повечето от тези неща вече се случват, премълчавани са или са били пазени в тайна, и така е било от десетилетия. Свободната енергия е факт. Имам предвид технологии, които осигуряват неограничена доставка на енергия, без да се използват горива. Те имат достъп до океана от енергия в енергийното поле на Земята и другите енергии навсякъде около нас и не водят до замърсяване или каквото и да е израждане на околната среда. Няма да има нужда от въглищни мини, нефтени съоръжения, електроцентрали, ядрени или други, нито от грозни тръбопроводи. Тези технологии могат да служат за отопляване и снабдяване с електричество на домовете, бизнеса, превозните средства, всичко. Говорим за електрическо превозно средство, което работи с батерии, докато през 1931 година забележителният хърватски учен Никола Тесла караше кола в Нью-Йорк, използвайки един вид технология за безплатна енергия, а един мъж на име Джон Уорел Кийли от Филаделфия демонстрира своята машина, динасферична сила, с безплатна енергия през 80-те години на 19 век в Нью-Йорк. Докато проучвал магнитните сили, протичащи между земните полюси, той открил, че частиците материя могат да бъдат разделени чрез вибрация и принципа, използван за задвижването на двигатели. Изобретателите на технологията за безплатна енергия винаги са били спирани, а някои са били тормозени по други начини. Неприятностите вкарали един от тях, Джон Сърл от Великобритания, в затвора.
През 1946 година, когато бил едва 14 годишен, той построил своя генератор на последствия Сърл Сек, който бил вдъхновен от един негов момчешки сън. Той се основавал на магнитно устройство и генерирал използваемо електричество. Докато усъвършенствал творението си, Сърл започнал да конструира летателен апарат, използвайки същата енергийна система, която би могла да надмине дори днешните конвенционални самолети и космически кораби. 3 месеца преди да построи запланувания апарат, в който да летят хора, бил затворен за това, че използва безплатно електричество и не плаща на електростанцията за консумиране на тяхното. Докато Сърл бил в затвора по това нечувано обвинение, властите изгорили всичките му писания. Същото се случило с един американски изобретател, Денис Ли, който открил, че братството и системата като цяло отчаяно се опитват да спрат тези технологии, защото те ще премахнат нашата зависимост от горивото и топлината и цялото прикритие на тяхната технология ще рухне. На много изобретатели на безплатната енергия са отказвани патенти, а делото им може да се класифицира от един международен закон за отпадъците за военна употреба, който може да им попречи да публикуват своите разкрития или да рекламирал технологиите си. Но елитът на братството знае всичко за това, защото информацията отива при техните тайни учени. Ужасно е като си помислиш, че докато старите хора треперят от студ и умират от хипотермия, защото не могат да си позволят сметките за отопление, възможността за произвеждане на неограничено количество безплатна енергия се потиска, за да се обслужват интересите на някакъв си извратен елит. В Великобритания сметките за гориво са се увеличили многократно след добавянето на нов данък, а здравето на хората се влошава заради замърсяването, причинено от това примитивно изгаряне на изкопаемите горива. Междувременно отговорът се блокира и така е било в продължение на десетилетия. Къде сте, политици? Къде сте, журналисти? Къде сте, групи за защита на околната среда? Изобличете този скандал и настоявайте технологиите за безплатна енергия да се доразработят и да станат достъпни за всеки. Технологията за безплатна енергия на елита на илюминатите е далеч напред пред всичко останало, с което е запозната обществеността, както е и с други научни знания. Как ли се подсмихват на онова, което се преподава на учениците в училищата и университетите по света под названието наука? Братството знае, че законите на сътворението, както бяха изложени в началото на книгата, са верни. Те знаят за енергиите и частотите. Версията може да е изопачена от други погрешно осведомени, но те познават истинските закони на физиката. Не твърдя, че следващата история е изцяло вярна, част от нея може да е дезинформация, но ще ви даде известна представа за това колко по-напред от учените, говеда, са учените на илюминатите. Франклин Д. Рузвелт бил близък приятел на Никола Тесла, ученият гений, много от чието знания дошли от извънземните. Един от студентите на Тесла, Гилемо Маркони, основал тайна група, която твърдяла, че е конструирала летящи чинии през 40-те години и че се е приземила на Луната в началото на 50-те години. Интересното е, че абсурден брой учени като Маркони и други, работещи в сходни сфери, са починали по странен и необясним начин. Някои учени твърдят, че Рузвелт поморил Тесла да стане ръководител на проект, сега познат като експеримента Филаделфия. Негов заместник бил доктор Джон фон Нойман и екипът се разположил в Принстънския университет, преди всичко да се пренесе във военноморската база в Бруклин през 1940 година и да бъде закодирано под името проект ДАГА. Официалното поръчение било да се направят американските кораби невидими за радарите и за човешкото око. Те постигнали това с миночистач, като генерирали силни магнитни полета. През 1942 година Тесла получил тежко въоръжен брониран кораб, но той протестирал, когато научил, че този път на борда ще има екипаж. Той смятал, че те ще бъдат в опасност и е сигурно, че е саботирал теста, който не проработил. Тесла напуснал и се говори, че 10 месеца по-късно бил намерен мъртъв в хотелската си стая в Ню Йорк. Фон Нойман поел поста и на 20 юли 1943 година провел експеримента отново под екскорта на американския разрушител Елдрич. Получило се, но екипажът изпаднал в истерия и се разболял. Фон Нойман поискал още време за усъвършенстване на технологията, но командирът на военноморските операции настоял да приключи до 12 август 1943 година, защото искали да използват тази потенциална възможност във войната. Той обаче казал, че ще приеме само невидимост за радар. Това те постигнали в пристанището на Филаделфия, но тогава, след една синя искра, Елдрич изчезнал физически за 3 часа. Сега нещата се усложняват, защото ни предстои да пресечем честотите на времето и пространството. Двама млади учени, Едуард и Дънкан Камерън, които били на борда, излезли на палубата и открили, че екипажът е изпаднал в пълна истерия, а двама от тях се хвърлили през борда. Историята твърди, че те не паднали във водата, а във военната база, Емонтаук, на Лонг Айланд в Ню Йорк, където осъзнали, че било 1983 година, 40 години по-късно. Да. Знам, че звучи налудничаво, но чуйте какво още имам да ви казвам.
Цялата подготовка за експеримента Филаделфия била филмирана и се говори, че основните теми в него са верни. В подземния център в Емонталк, двамата Камерън били отведени да видят фон Нойман, сега, естествено, много по-възрастен мъж от онзи, който познавали през 1943 година. Било съобщено, че фон Нойман е починал през 1957 година, но това било част от прикриването на работата му. Той им казал, че трябва да бъдат транспортирани назад във времето на борда на Елдрич през 1943 година, за да унищожат устройството, защото експериментът бил създал балон в хиперпространството, който заплашвал с катастрофа на тази честота. По това време, 1983 година, фон Нойман вече бил усъвършенствал технологията за пътуване във времето благодарение на сътрудничеството на извънземни от 50-те години, твърди историята. Двамата Камерън били транспортирани обратно на кораба и в 1943 година, където те разбили устройството. Когато това станало, Едарич отново се материализирал. Виждате ли, казах, че е объркано, но става още позаплетено, ако прочетете цялата история, както е документирана в други книги. Трудно е да се осмисли всичко това, ако продължаваме да се държим за нашата версия за времето, вместо за версия, според която минало, настояще и проектирано бъдеще протичат едновременно. Може би най-поразителен бил фактът, че когато Камерън се върнал в 1943 година и казал на фон Нойман какво се било случило с него през 1983 година, шефът му отказал да му повярва. Пак повтарям, че не вярвам на всяка дума. Не знам. На бял свят излизат някои изумителни истории, но аз наистина вярвам, че учените на илюминатите най-малкото работят в подобни сфери, включително интерчастотите, а вероятно и пътуването във времето. Говори се, че когато Елдрич се върнал във физическия свят на 1943 година бил истински кошмар за гледане. Синхронизацията между време, пространство и молекули била толкова разбъркана от случилото се, че много членове на екипажа се превърнали в част от надстройката на кораба. Други били полудели, а трети щели да изчезнат или да избухнат в пламъци. Говорим за интелигентност без мъдрост. Лудите професори са изтървани. Изследователите, които правят тези твърдения, казват, че проектът бил спрян след като Елдрич изчезнал, а фон Нойман отишъл в Лос Аламос, за да работи върху разработването на атомната бомба. Но към 1947 година любопитството и потенциалните възможности за надмощие, които се разкривали от наученото по време на експеримента Филаделфия, взели връх. Той отново бил стартиран като проекта Феникс под ръководството на фон Нойман във военноморската лаборатория Брукхевън в Ню Йорк. Той работел и по възстановяването на разбития космически кораб и извънземните, подобно на онези близо до Розуел. Някои изследователи казват, че известен брой самолети умишлено били свалени от американските военни, когато осъзнали колко сериозна може да бъде дестабилизацията. Предполага се, че фон Нойман и доктор Ваневър Буш са работили с извънземното от катастрофата в Розуел, известно като ИБИ. Някои твърдят, че разработката на проекта Феникс през 80-те години довела до познания и технология за пътуване през времето. В една история се разказва, че били пътували напред във времето, но когато стигнали 2011 година, всичко заприличало на сън. 2011 година се свързва с предсказанията на Майта и други за период на голяма промяна. Много се спекулира с това, че да разглеждаш темите, а не всички детайли, твърдения и контратвърдения, е вероятно далеч по-продуктивно. Освен това се говори, че фон Нойман и тайните учени били усъвършенствали техниката за състаряване и подмладяване на хората, като се щупвала тяхната ключалка на времето. Тесла работел върху ключалките на времето, преди да умре или изчезне. Ние сме заключени във времето от раждането си във версията за времето на тази честота. При физическата смърт ключалката на времето се щупва и ние сме свободни да се придвижим към светове с друго време и пространство. Без тази ключалка на времето по време на физическия живот ще настъпи хаос и нещата, случили се с екипажа на Елдрич, щяха да се случват с всички нас. Но ако можете да отстраните ключалката на времето по контролиран начин, можете да увеличавате или да намалявате възрастта на физическото тяло или поне така казват някои изследователи. Елитът на братството знае как да променя времето в ограничен мащаб, а от гротескните експерименти, които извършват върху своите привлечени жертви, тези луди учени са се научили и да клонират. Някои от малките сиви човечета, които хората често съобщават, че са видели, може да идват от техните лаборатории и съм сигурен, че те имат способността да създават човешко тяло в стила на Франкенщайн. И ние си мислим, че провеждаме дискусии за моралността на генното инженерство, докато стават подобни неща. Хиляди хора изчезват по целия свят всяка година и никой повече не ги вижда. Не се съмнявам, че някои от тях са свършили в подземните лаборатории. Тяхното разбиране за антигравитационната технология, космическия кораб, вече е много напреднало и много от наблюденията на НЛО, за които чуваме, могат да се окажат самолет. Тестуван и управляван от хора пилоти. Ярката светлина или зарево около НЛО, за каквито се
състава от много хора, са причинени от магнитното поле, произведено от самолета, което въздейства на гравитационното поле и поражда антигравитационност. Съществуват многобройни различни технологии, използвани от тези кораби, за да се впрегнат естествените енергийни полета. Помислете какво би могло да се направи с това познание, ако попадне в подходящи ръце. То може да сложи край на бедността, страданията и унищожаването на околната среда. Бихме могли да пътуваме от Великобритания до Германия за 5 минути, от Великобритания до Австралия за половин час или по-малко. Изоставянето на днешното деструктивно безумие след краха на сегашната система няма да означава бедност за всички. Ние имаме право на избор да направим живота по-лесен чрез изумителна, конструктивна технология, която ще помете бедността, глада и бездомните в кофата за боклук на историята, където им е мястото. Ще го направим, защото обърканите хора няма да спечелят. С помощта от всички нива трансформацията ще премахне тяхната манипулация и те ще трябва да чакат нова възможност да предизвикат огромна липса на равновесие. Те ще направят всичко възможно, за да предизвикат безредие през следващите 20 години или повече, но контролът им над тази планета наближава своя край. Необходим е бунт на студентите, занимаващи се с наука, на всички студенти, от всички университети, като се установи координация помежду им. Те трябва да настояват да разберат се. Какви знания всъщност се разполага и да отхвърлят глупостите, които им се подават с лъжичка, за да ги държат в неведение. Същото се отнася и за лекторите, повечето от които също не знаят какво става. Хайде, приятели, раздвижете се. Направете го мирно и с любов, но се погрижете протестът да е подкрепен от несломима решимост. Роботите трябва да възстанат или ще. Съжалявате вовек и веков. Студентите по медицина и другите здравни служители трябва да направят същото. Страданията на хората, когато няма нужда от такива, е един от най-големите скандали в тази история. С напредването на трансформацията новите методи на лечение ще сложат край на днешните пристрастени към лекарства, пристрастени към операции и здравни служби. Отново медицинската наука е била насочвана да вижда единствено физическото ниво на съществуване. Тя лекува симптомите, а не причините, защото не разбира причините. Как е възможно, когато повечето болести се дължат на дисбаланс на нашите нефизически нива, медицинската наука да настоява, че тези нива не съществуват? Знае се, че хора, които живеят под или близо до електропроводи или са в тесен контакт с електромагнитни технологии, са поподатливи на определени заболявания, особено на някои видове рак. Хуманната наука няма представа защо е така. Но нашият нефизически аз е поредица от електромагнитни енергийни полета, действащи като едно. Когато влезем в близък и последователен контакт с други мощни електромагнитни полета, изхвърлени от електропроводите и технологиите, нашият неуловим аз бива засяган по различни начини. Този дисбаланс изкривява етерното тяло, което управлява действията на физическото. На свой ред етерната организация се разстройва, а физическото губи равновесие, което води до рак или друга болест. Ето защо екипажът на Елдрич е бил засегнат на всички нива от силното електромагнитно поле, на което са били изложени. Дори болестите се използват в служба на системата. Лекарствените компании, контролирани или притежавани от братството, финансират научните изследвания и настояват финансираните от тях учени да търсят единствено начини за лекуване на болестите с лекарства или технологии, които могат да бъдат купени и продадени. Светът е залят от таблетки и еликсири, а лекарствените компании измерват печалбите си в милиарди. Брутното повишаване на цените при някои от тях достига до 90%. Но здравните служби са заляти от хора, които са болни. Когато бах по-млад, имах лекар, който едва повдигаше глава да ме погледне, преди да напише рецепта за едно или друго лекарство. Представителите на фармацевтичните компании имат много начини за насърчаване на лекарите да използват техните продукти. Толкова много хора са болни, физически или емоционално, че здравните служби приличат на конвейерни ленти, разцепващи и предписващи лекарства за нескончаемия поток от породени от системата болести, който минава покрай тях. Лекарите и сестрите са също такива жертви като пациентите. Те са като икономистите, политиците, учените и журналистите. Те са програмирани да мислят по начина, по който мисли системата, и да изпълняват заповедите и кратко в затвора от неправилни разбирания, който тя издига около тях. Но отново много се пробуждат от този сън. Нищо не описва по-добре конвейерния менталитет на медицинските грижи от един рекламен проспект, изпратен от практикуващите лекари на остров Уайт. В него на пациентите се напомняше, че срещата с лекаря трае само 5 минути и че това не е време за обсъждане на други проблеми. Толкова. Фактът, че другите проблеми, вероятно са причината за тяхното заболяване, изглежда не се отчита. Ако нашият безсмъртен аз е в дисбаланс, особено на емоционално ниво, това се процежда надолу през системата от чакри и се проявява като физическа болест. Медицината реагира като замерва симптомите с лекарства, пренебрегвайки причината. Тя приема, че стресът и емоционалните проблеми могат да причинят заболяване, защото има необорими доказателства, но отхвърля идеята за вечно съзнание и за това не може да разбере защо стресът води до заболяване.
Когато открият емоционален проблем, предписват валиум или други антидепресанти, опитвайки се да потиснат симптомите. Онова, от което пациентът наистина се нуждае, е да се посочи причината за неговата депресия. Ако сте депресирани, защото битовите ви условия са лоши, не се нуждаете от лекарства, а се нуждаете от приличен дом. Но вместо да бъдат в служба на здравето, системата е превърнала лекарите и сестрите в медицински боклупчии, занимаващи се с човешките отпадъци, които системата всеки дневно изсипва. Аз не осъждам лекарите или който иде от медицинската сфера. Какво друго могат да направят, когато работното им натоварване е толкова голямо, че не могат да отделят повече от 5 минути на пациент и не разполагат с властта да осигурят на пациента онова, от което наистина се нуждае, за да се елиминира болестта му? Превантивната медицина, която отстранява причините за болестта, преди да са се превърнали в физически проблем, е силно пренебрегвана от медицинските учреждения, защото да направиш необходимото би означавало да преосмисляш всички ценности. Погрешни принципи. Вместо това дори предотвратяването на болестта, или поне така се твърди, се използва за подклаждане на огъня на финансовия опортюнизъм и експлоатация. Знаехте ли, че флуоридите, добавени към питейната вода в името на борбата срещу разрушаването на зъбите, са били използвани като отрова за плъхове близо 40 години? От началото на 20 век индустриалните флуориди са основният замърсител на реките и потоците, отравяйки земята и животните. Те са вторичен продукт от алуминиевата промишленост. През 1939 година институтът МЛН, САЩ поморили доктор Джералд Кокс да намери пазар за флуоридните отпадъци. Кокс, който бил биохимик, предложил идеята те да се изхвърлят в питейната вода за обществени нужди. Това удовлетворило неговите работодатели, института МЛН, защото той бил собственост на семейството на Андрю МЛН, собственик на Aluminium Corporation of America, Alcoa. През 1944 година Оскар Юинг бил наед от Alcoa с годишна заплата от $750,000 и това станало преди 50 години. Само за няколко месеца той станал шеф на Федералната агенция за сигурност и повел кампания за добавянето на флуорид в общественото водоснабдяване. Към 1951 година вече бил убедил Конгреса, че това е добра идея и бил получил $2,000,000 като начало. Тази отрова за плъхове не може да се пуска в реки и потоци, защото се смята за твърде опасна, но може да се пуска във водата, която пият хората. Това било страхотно за Алкоа, но ужасно за хората, и подобен сорт прикрити машинации се извършват зад думите на политиците всеки ден. Интересното е, че е установено, че флуоридът води до затъпяване. Това е мечтаното царство за фармацевтичните компании. Не е учудващо, че една единствена лекарствена компания, която наблюдавах, увеличи печалбата си за 6 месеца с $1,7 милиарда. Това увеличава много богатството на хора като Рокфелер, които притежават половината от фармацевтичната индустрия в САЩ, според списание Nexus. Но това увеличение на печалбите става успоредно с нарастване на броя на заболяванията, причинени от лекарства. Доктор Брайан Сеторн, помощник ръководител на направлението «Медицина и фармакология» в университета към училището по медицина в Пенсилвания, изчислява, че страничните ефекти от лекарствата убиват 160 000 американци всяка година, а 1,6 милиона постъпват в болница. Виждал съм хора, за които зная, че са предписали хапчета за дадени симптоми, и други, които предписват такива, които да компенсират ефекта от тях. От това касите на лекарствените компании се пълнят още по-бързо. Ако медицината не разбира истинската природа на човешкото същество, как може да избегне създаването на лекарства, които причиняват повече вреди от първоначалната болест, която трябва да лекуват? Но в такъв случай, упоеното население е точно това, което братството иска. И откъде да знаем какво слагат в тези лекарства? Фармацевтичните компании са ужасени от алтернативите пред тази лудост. Те описват алтернативните лечители като шарлатани, които са потенциално опасни, докато често самите те са смъртно опасни. Има хора, които се наричат алтернативни лечители, но не са нищо подобно и вие трябва да внимавате. Но аз не си спомням някой алтернативен лечител да се е появил с талидомид, който е деформирал толкова много бебета. Нито си спомням да са давали на хората лекарства със страничен ефект, който гарантира, че жертвите им никога повече няма да могат да излязат на слънце. Лекарствените компании правят и двете, и много повече. Точно както нефтените компании и братството се опитват да спрат технологиите за безплатна енергия, така и фармацевтичните компании на братството полагат всякакви усилия, за да дискредитират и унищожат всички лечения, които не включват лекарства. Те не искат лек за рака. Те правят прекалено много пари от продажбата на лекарства, които лекуват неговите симптоми. Не става въпрос за здравето. Става въпрос за богатство. Фармацевтичната промишленост е една от най-корумпираните и корумпиращи организации, изобретени от човечеството. Тя се контролира от братството и е една от неговите най-зловещи операции.
В своята книга «Астмата може да се преодолее», Ян Сенклер казва, че през 1972 година една комисия, организирана от чилийския президент Салвадор Алиенде, лекар, съобщила, че не повече от 2 дузини лекарства са наистина ефективни. Лекарите от комисията предложили драстично намаление на лекарствата, купувани от компаниите, предимно американски. След година хунтата с подкрепата на ЦРУ изгони с преврат Алиенде. Лекарите от комисията били убити, а новият режим подновил обичайния бизнес с лекарствените компании. Индустрията контролира цялата система – лекари, университети, изследвания, правителства, здравни министерства, съдбите. А когато са възпрепятствани да разпространяват лекарства, които са разобличени като опасни, те ги тръсват на третия свят. Затова всички вие, замесени в медицината, ще продължите ли да приемате всичко това, или ще се обедините и ще направите нещо? Спин е невероятно средство за печалба за фармацевтичната промишленост. Те дори разнасят слухове за лечебни средства, за да повишат цената на акциите си, докато хората инвестират в някоя компания, надявайки се, че ще спечелят куп пари, когато лечебното средство се пусне на пазара. Те постъпват така и с други лечебни средства, а медийните подели лаят в един глас със своя господар, като разпространяват истории за изследователски проекти за лекарства, които са на прага да направят такъв или онакъв пробив, но които никога не виждат бял свят. Спин, този изпратен от небето ускорител на печалбите за лекарствените компании, не е някаква мистериозна болест, появила се от нищото. Тя почти сигурно е създадена в някоя лаборатория. Виждал съм някои доказателства, предоставени от Дър Робърт Стрекър, че спин по същество се причинява от амалгамацията на 2 болести по животните, волска левкемия сред говедата и вируса висна, който засяга овцете. Доктор Стрекър казва, че гените на вируса, причиняващ спин, не съществуват в приматите. Или хората. Но те съществуват в тези 2 вируса, познати като ретровируси сред говедата и овцете. По време на изслушванията на Комитета по църковни въпроси през 1969 година стана ясно, че Министерството на отбраната е поискало 10 милиона долара за създаването на нови вируси, които унищожават имунната система. През 1972 година бюлетинът на Световната здравна организация, част от ООН, изнесе предположение от група вирусолози, че е създаден вирус, който унищожава ТИВ клетките в човека. Очевидно идеята е била, че ако са в състояние да създадат вирус, причиняващ рак и левкемия, това ще им помогне да намерят лечение за тези болести. Изследването на Стрекър го накарало да вярва, че волската левкемия и вирусът висна са били смесени в лабораторията, за да се създаде волски вирус висна. След това той бил отгледан в човешка тъкан, което го превърнал в вирус, засягащ човешкото тяло по начин, който разрушава имунната система. Ние го наричаме спин. Властите отхвърлят това и дори отричат съществуването на комбинирания вирус по говедата и овцете, познат като волски вирус висна, но доктор Стрекър издирил доклади, в който подробно е описано точно това. Той казва: волският вирус висна има точно същата форма като вируса на спин, той има същата молекулна маса, има абсолютно същата генна структура в известен смисъл, притежава същата магнезиева зависимост, която е сравнително рядко срещана в този клас агенти. Той притежава абсолютно същата способност да убива клетките селективно и при все това според кумулативните познания на световните експерти по спин такъв вирус не съществува. Е, това е лъжа. Онова, което мислим, че е станало, е, че през 1972 година произведохме група вируси, които да причинят рак в лабораториите по целия свят, а след това, според нас, тези вируси вероятно са били тествани. Мислим, че са били изпробвани върху големи групи от хора в Африка, което обяснява как са се получили 300 милионата африканци, които вероятно са заразени днес. Епидемията в Африка не е започнала от инфекция, локализирана само на едно място. С други думи, броят на заразените е толкова голям, че в някой момент в средата на 70-те години трябваше да се предприеме масова вакцинация. Онова, което според нас наистина се е случило, е, че група учени са отишли в Африка и всъщност са тестували тези агенти там. Под прикритието на вакцинация за едра шарка. Интересно е също, че според доктор Стрекър първоначалното разпространение на спин в САЩ съвпада напълно с проучването на ваксина за хепатит, поръчано от американското правителство, което включвало млади бели хомосексуалисти на възраст между 20 и 40 години. Спин се появил там, където се провеждало проучването на ваксината за хепатит, Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лос-Анджелис, Чикаго и Сейнт-Луис. Ако вярвате, че никой никога не би направил подобно нещо, то е защото животът ви се определя от стандарти, които са далеч по-високи от тези на заблудените хора, които управляват света. Ако си помислите колко много страни са правили изпитания с атомни бомби, без да евакуират нито войниците си, нито местното население, защото искат да проучат въздействията върху човешкото тяло, става ясно доколко уважават човешкия живот някои от тези герои. Отрови и радиация са изпускани умишлено сред местното население по света, за да се проучват последиците. Тестуването на бактериологичните войни е провеждано по този начин. Един от американските проекти във връзка с тях бил наречен Култра, за който говорих в една от предходните глави. Робърт Стрекър.
Казва, че през 30-те години в Алабама те набрали чернокожи за продължително изследване върху прогресирането на сифилиса, а когато се появил пеницилинът, те попречили на мъжете да бъдат излекувани, защото смятали изследването за по-важно. Същият менталитет и още по-лош продължава да се шири и днес в научната общност на екстремистите. Между другото, това изследване в Алабама било провеждано от Американската служба за здравеопазване, която днес се е разположила в Атланта, Джорджия, под името Център за контрол на болестите и тя води правителствената битка срещу СПИН. Според мен лекарството за СПИН вече е изнамерено. Не знам дали всички предположения на доктор Стрекър са верни, но той прави някои убедителни изводи и съм сигурен, че СПИН е възникнал в лаборатория. Една от темите, присъстващи в заключенията на изследователите за новия световен ред, е, че съществува таен план за намаляване на световното население чрез геноцид и той включва опити за използването на болести като СПИН и техники за биологични войни. Както казах, има странни хора под влиянието на много заблудена сила. Какво се казва в протоколите? Те ще разклатят основите на част от населението чрез ваксинирането на болести. Смята се, че идеята за намаляване на населението чрез разпространяването на болести се е родила на една среща на учени през 1957 година, които стигнали до заключението, че увеличеното население, замърсяването и експлоатацията на околната среда ще унищожат системите за поддържане на живота на планетата към 2000 година. Айзенхауер заповядал да се проведе проучване на алтернативните начини за реагиране на тази криза. Алтернатива номер едно била да се използват ядрени оръжия, които да взривят дупки в стратосферата, за да се позволи на топлината и замърсяването да изтекат и да се промени деструктивната човешка култура в култура, насочена към опазване на околната среда. Това било отхвърлено. Алтернатива номер две била да се построят подземни градове, свързани чрез тунели, където избрани представители на различни култури щели да продължат човешката раса. Алтернатива номер три била малцина избрани да се преместят в нови бази на Луната и други планети. Луната получила кодовото име Адам в този план, а Марс бил Ева. И трите алтернативи включват разпространяването на смъртоносни болести и се смята, че СПИН е една от тях. Не мога да потвърдя нищо от това и не го представям като факт, но е очевидно, че ние дори не подозираме цялата история на СПИН. Според едни, вирусът HIV, за който се казва, че причинява СПИН, не е виновникът или поне не е единственият, и аз вярвам, че електромагнитното замърсяване, причинено от военните и тайните служби, уврежда човешката имунна система. Лечението на СПИН и други човешки болести лежи в области, определени като алтернативна медицина. Аз съм особено впечатлен от вибрационната медицина и използването на звука за ребалансирането и рехармонизирането на ума, тялото и духа. Вече казах, че всяка вибрация притежава свой собствен звук, цвят, символ и номер и ако можете да ги използвате за хармонизиране на тялото и човешкото енергийно поле, болестта се заменя със здраве. Звукът, който представлява вибрацията на хармонията за Земята, е звукът Ом, а цветът е белият, смесица от всички цветове. Древните са знаели за това. Символът на вибрацията Ом е три спирали, оформящи триъгълник. Той може да бъде открит в безброй древни селища, върху камъни и пещери. Тези знания сега отново изплуват в нашето съзнание и ще революционизират лечението. Алтернативите, като акупунктура, хомеопатия, рейки, радионика, ароматерапия, рефлексология и други отразяват далеч по широкото разбиране за човешкото същество. Те се опитват да отстранят дисбаланса на всички нива и лекуват причината, не симптома. Те предпочитат да определят потенциалния проблем и да ребалансират енергийните полета, преди да бъде почувстван физически дискомфорт. Акупунктурата, която е хиляди години по-стара от лекарствените компании, използва иглите, за да балансира енергийните потоци, протичащи през чакрите и линиите на енергията, познати като меридиани. Древното лечение с полагане на ръце не е лечение чрез вяра, то пренася енергиите от лечителя през ръцете му до пациента. Един вид фотография, разработена от руската двойка на име Кирлиан, може да фотографира енергийните полета около тялото. Те са открили, че когато фотографират някой, страдащ от дадена болест, енергийните полета са слаби. Когато фотографирали лечители, енергиите били особено живи и ярки. След лечебен сеанс енергиите на пациента ставали по-силни, а на лечители временно отслабвали. Всеки притежава потенциала да лекува до известна степен в зависимост от това какво се избрали да правят в този живот. През следващите няколко години милиони ще разберат, че са дошли на Земята, за да бъдат лечители, защото това ще бъде от решаващо значение по време на прехода. Еволюцията на лекуването е друг пример за това защо системата трябва да рухне, ако искаме да постигнем истинска промяна. Разрастването на алтернативното лечение се ускорява от провала на здравните служби като Националната здравна служба в Великобритания. Тя непрекъснато страда от липса на средства, защото системата не е в състояние да прави пари от вземи, направи и хвърли, за да се справи с увеличаването на човешките болести, причинени от свръхконсумацията, а когато дадена здравна служба е зависима от лечение на базата на
Лекарства и скъпи хирургически операции, тя никога няма да има достатъчно пари за всичко, което трябва да направи. Смъртта на икономическата система насърчава хората да търсят алтернативи като бартера и същото важи и за лекуването. Здравните служби се разпадат и хората се обръщат към алтернативите далеч по-бързо, отколкото при други обстоятелства. Промените в съзнанието ще ускоряват този процес всяка година, докато не стане сливане между знанията за физическото ниво, както са изразявани от днешните лекари, и разбирането за повишите нива, притежавано от алтернативните методи. Не разбирам това сливане като баланс 50 на 50. Нищо подобно. Алтернативните методи ще се превърнат в непреодолими основи на грижите за здравето и ще се разработят други, още по-ефективни методи, когато по висшето познание стане достъпно за нас и ние сме в състояние да контролираме процеса на стареене и да отстраним генетичните заболявания чрез препрограмиране на генетичния код на ДНК. Дните на отрежи ги и импробута и лекарства са към края си. Ще видим, че физическото тяло е далеч по-фантастично творение, отколкото го разбира науката, и че в основата на здравето и болестта е мисълта. Нашите етерни енергийни полета организират физическото тяло, както вече казах, и закодират всяка клетка с памет за онова, което е и което трябва да бъде. Клетката е класически пример за универсалния принцип, че каквото е горе, такова е и долу. В енергийната система и памет всяко нещо е по-малка версия на цялото тяло. Нашите мисли непрекъснато въздействат на този процес положително и отрицателно. Всичко, което става с нас и което засяга нашите мисли, се отразява върху генетичния код на ДНК, който ние предаваме на своите деца или, за да бъдем поточни, на физическите тела, които създаваме за съзнанието на нашите деца. Ние можем да получим генетично заболяване заради емоционална травма или физическа злополука, която някой е преживял в същата генетична линия преди хиляди години. Въздействието на емоциите върху етерната организация се предава до ДНК и надолу по линията, докато ДНК не се почисти от този наследен генетичен дисбаланс. Това може да стане много бързо и лесно, само за няколко минути, ако знаете как, и продължителните болести изчезват след такова лечение. Когато то получи признание, вече няма да искате да купувате акции от фармацевтичните компании и традиционна медицина. Очевидно ние сме много силно засегнати от генетичната история на наследствената линия на нашите генетични скафандри и всеки ден, всеки минута от деня умират. Хора поради липсата на елементарно лечение, което може да елиминира генетичната обремененост, носена от всяко тяло. Онова, което правим и което преживяваме емоционално и физически в този живот, се предава на нашите деца. Когато пречистването на ДНК се приеме масово, бъдещите майки и татковци ще преминават през този процес, за да са сигурни, че предават само положителни генетични кодове на своите деца. Емоционалното състояние на майката по време на бременността оказва много голямо въздействие върху децата, защото бебето в утробата е свързано с кръвоносната система на майката и растящият зародиш бива генетично засегнат от емоциите, които тя преживява. Лечителите в това поле на вибрационната медицина и генетичното пречистване са години пред медицината, каквато я знаем. Вижте как с напредване на времето лекарствените компании се опитват да ограничат и обявят за незаконни алтернативните лечения пред техните империи и научността. Те вече го правят и ние трябва да откликнем на това по обичайния начин, като пренебрегваме тях и всеки закон, който би могъл да се роди от тяхното лоби. Разпространението на лечението и лечителите не може да стане твърде бързо. Някои болести ще изчезнат с повишаване на съзнанието, докато в същото време ще се развият нови, някои от които в резултат на ускоряващите се вибрации на онези, които решат да затворят умовете си за промяната. Вибрационната дисхармония между тези хора и съзнанието на планетата ще има много последици върху душевното, емоционалното и физическото здраве. Колкото повече хора активират своите лечителски умения, толкова по-добре ще е за всички. Тази необходимост ще е още по-голяма заради последиците от предписването на лекарства като бомбони. Написах, не трябва да е така, заради опасността от свръхмикроби. Това са вируси, които са си изградили имунитет към лекарствата от рода на антибиотиците, предписвани за почти всичко, което се движи. Ние вече виждаме тези свръхмикроби и мисля, че някои болести, за които мислехме, че са си отишли завинаги, ще започнат да се връщат. Между другото свръхмикробите са включени в производството на храни. Селскостопанските методи, изобилстващи от лекарствени средства, способстват за създаването на имунитето на секомите срещу отровите, разпръсквани върху посевите. От другата страна на прехода ние ще притежаваме такива знания, че ще живеем на това физическо ниво стотици години, ако пожелаем, точно както е било в Атлантида. Ще слушаме истории за едно време на Земята, когато хората са казвали, че съществува единствено материалният свят, ще ни разказват за една толкова примитивна цивилизация, че представителите и кратко грабели планетата за горива, разрязвали телата си и използвали еликсири, които причинявали толкова болести, колкото и лекували. Ще се усмихваме на разказвачите. Ще поклащаме глави. И ще ни се струва трудно да повярваме. 18. Тухли в стената. Нека ви пред...
ложа дефиниция за думата образование, както се разбира в училищата и университетите по света, да учиш, инструктираш и да насаждаш доктрина, идея или мнение. Оксфордският речник на английски език не би се съгласил, защото това е дефиницията, която дава за индоктринирам. Но за мен това е идеално описание на версията на човечеството за образование. Нашите деца не се образоват. Те се индоктринират, от тях се насаждат доктрини, идеи или мнения. Това е съществено за процеса на обусловеност, на който сме подложени през целия си живот. Образование за младите е прекрасна концепция, ако то е онова, което наистина трябва да бъде. Но системата до голяма степен контролира онова, на което се учат децата, как ги учат и в какво иска да вярват. Какъв по-добър начин да привикнете населението, от този да контролирате на какво се учат младите през годините на оформяне на характера им? Онова, което сме видели от системата в цялото и кратко величие, мислите ли, че този контрол ще се използва за доброто на децата или за доброто на системата? Образованието, поне в неговия западен вариант, има за цел да създава фураж за системата. То пълни младите и потенциално творчески умове с потоци от скучна, неуместна и често неточна информация, със сложни математически уравнения, с които повечето хора никога не си служат, и с възглед за историята, който представя държавата във възможно най-добра светлина. Една дама от Тексас ми разказа как преподава история. Първо, дълго време се отделя, за да се накарат учениците да се чувстват горди от факта, че са тексасци. Те били не само най-добрите хора в Америка, те били най-добрите в света. Веднъж насаден този възглед, геноцидът над индианците от страна на белите заселници се замазва и се минава за абсурдно кратко време. Може да се каже, каза тя, че американската история всъщност е започнала едва през 20 век. Онова, което бихте нарекли образование, е част от войната на братството срещу младите. Ние сме сложили ръка на правораздаването, на провеждането на избори, на пресата, на свободата на личността, но основно на образованието и обучението като ъглов камък за свободното съществуване. Ние сме измамили, объркали и корумпирали младите гой, като сме го отгледали с принципи и теории, които знаем, че са подправени, макар че самите ние сме ги внедрили. Протокол на Илюминатите 10. При многото си посещения в университети се натъжавам, като виждах младите хора, още не навършили 20 години, в чието глави няма мисъл, която да не е поставена там от някой друг. Те се изправят пред вас, след като са прекарали едва 17 или 18 години на планетата, и вече безсмислено повтарят като папагали пропагандата на системата. Още един робот, явяващ се на служба. Бях изумен, когато една студентка от престижния университет в Кеймбридж напълно сериозно ми каза, че ако не ядеш месо, ще умреш. Фактът, че стоях пред нея здрав и прав след дълги години на вегетарианство, не оказа никакъв ефект върху нейното убеждение, че да отказваш да ядеш убити животни е равносилно на самоубийство. Виждате как индоктринирането може да се затвърди толкова бързо. Колкото повече навлизате в образователната система, толкова повече възможности възникват за контролиране на начина ви на мислене. Някои от най-просветлените хора, които съм срещал, са напуснали училище възможно най-рано и не са ходили в университет. Просветлението идва с разши. Ряване на съзнанието и достъп до висшите нива на познание. Преобладаващата част от традиционното образование затваря умовете и ги фокусира единствено върху този физически свят. Организаторът на кампании Майкъл Рол посочва това в своята брошура «Потискане на знанията». В нея той се обръща към онези от върховете на системата, но принципите важат за всички и всичко, било то религия, наука или економика. Ако любящите родители на едно бебе още от раждането му казват, че 2 плюс 2 равно 3, а по-късно в неделното училище, детската градина, предучилищните занимания, държавното училище и университета на този млад ум отново се казва от явно умни и често високо уважавани учители, че 2 плюс 2 равно 3, и ако същото това обучение продължи чрез масмедиите, подкрепено от тежката дума на закона, има ли нещо чудно, че толкова много хора, често заемащи много отговорни постове, сериозно вярват, че 2 плюс 2 равно 3. Системата е нагодена към задаването и взимането на изпити. Това незабавно поражда успехи, онези, притежаващи способността да поемат и запомнят предимно неуместна и невярна информация, и провали, онези, които не притежават тази способност или са твърде отекчени, за да използват. Успехите отиват в университета, където се поема още повече неуместна и невярна информация, а провалите отиват да си търсят работа, която по-вероятно ще бъде дадена на успехите. Що за начин да започнеш живота си, да бъдеш успех или провал? Аз бях провал според това определение. В училище бях страшно отекчен. Не виждах как по голямата част от вълната от информация, която бях принуден да слушам ден след ден, би имала някакво отношение към бъдещия ми живот. Имах и тайното усещане, че повечето от онова, което ми се казваше, бяха празни приказки. Учителите ми говореха и рядко се допитваха до мен или искаха да дам израз на творческия си потенциал. Никога не взех и един изпит и напуснах училище. При първа възможност, за да стана професионален футболист. Цялото ми образование е в истинския му смисъл протече след това.
Обичах училището заради спорта и приятелите си. Харесвах и повечето от учителите, защото бяха добри хора. Но уроците и изпитите бяха нещо, което трябваше да изтъпля, за да играя футбол и да бъда със учениците си. Разбирам защо системата обича изпитите. Те са отличен начин да накараш децата и младежите да усвоят възгледа на системата. Има малко място за лично мнение. Ако искаш да преминеш, трябва да кажеш на статуквото онова, което той иска да чуе. Кой поставя въпросите на изпитите? Статуквото. Кой решава какви трябва да се отговорите, за да преминеш? Статуквото. Конвенционалната мъдрост на деня определя критериите, според които минаваш или се проваляш. Няколко века по-рано щяхте да се провалите на изпита си, ако бяхте казали, че Земята е кръгла. Подобно на всички проявления на системата, образованието е в голяма беда. Неговата роля е да произвежда роботи, които да запълват работните места, откривани от системата, и да избива от умовете на младите хора всяка мисъл за бунт срещу статуквото. Развитието на системата не включва талантите и творческите способности на хората. Хората трябва да бъдат приучени и подготвени да пасват на системата. Хората сляпо приемат, че докато вземи, направи, изхвърли, може да найма роботи, най-приемливото е да ходиш на училище, за да бъдеш подготвен за работата, а после да работиш по професията си, докато се пенсионираш или умреш. Но сега вече нещата се променят. Милиони млади хора не виждат бъдеще в работата в края на редицата. Дори успехите, университетските възпитаници, се борят да намерят работа. Чувството, какъв е смисълът, се засилва. Кръшкането е предизвикано главно от отекченост и недооценяване, и неангажираност в училище. Всеки, имам предвид всеки, притежава скрити творчески способности и таланти, които е дошъл да предложи на света. Човешкото образование се интересува сериозно само от таланти, които пасват на системата и оставят навън ужасяващ брой отчуждени хора. В тази перверзия на световното образование има известен брой просветени учители и в по малка степен, изхождайки от опита ми, университетски преподаватели. Те правят каквото могат, за да намалят индоктринирането. Има училища, които се опитват да измъкнат на бял свят пълния потенциал на своите ученици. Но подобно на лекарите, сестрите, политиците, журналистите, икономистите и учените, които отварят съзнанието си за по-голямо разбиране, действията на учителите и преподавателите са подложени на жестоки ограничения от структурата и контрола, който трябва да понасят. С ускоряването на смъртта на вземи, направи, изхвърли, правителствените министри започват да говорят за връщане към основите във всички неща. Това е техният начин да намерят някаква илюзия за сигурност в митичната утопия на 50-те години, според която всеки има свое място и всеки знае кое е то. Когато се прилага в образованието, тази политика на връщане към основите слага ударение върху преподаването на говоренето, увеличаване на тестовете и изпитите и, да цитирам един бивш министър на образованието, връщане към преподаването на страх от Бога. Боже, дай ми сила! Когато съзнанието разшири своето разбиране за живота, на повърхността ще изплува един много различен подход. Подобно на всичко останало, което обсъдих в тази книга, преходният период за образованието ще бъде период на противоположности. Статуквото и онези, които го докрепят, ще се опитат да задържат промяната чрез връщане към основите, както го наричат. Те ще искат да направят образованието още по-безкомпромисно и да наложат нови догми като отговор на промените, които в края на краищата ще го пометат. Срещу тях ще застане нарастващата нужда на пробуждащите се хора от образование, което да замени индоктринацията. Има неща, които трябва да научим в детските си години, като да броим, да пишем, да общуваме. Ние се нуждаем и от резюме на идеите, които твърдят, че обясняват ставащото около нас. Но подобно на историята, те трябва да бъдат представени като идеи, мнения и възгледи, не като факти, освен ако не бъдат доказани. Прочетете правителствените доклади, разпространени 30 години след събитията, и ще видите как държавата пренаписва историята всеки ден. Вижте информацията в тази книга. Тайните документи на илюминатите, появили се на бял свят, казват, че те са пренаписали историята да отговаря на собствените им цели. Да представяте като факт нещо друго от историята, освен нейните контури, е подвеждане. Децата в САЩ са възпитавани да вярват, че индианците са изостанали диваци. Когато тези деца пораснат, много от тях се отнасят към индианците по ужасен начин заради този втълпен им възглед. По правило британските деца учат в училище, че историята на християнството е исторически факт, а не история, в която християните са избрали да вярват. В училище никога не са ми разказвали за Никейския събор на Константин, за спасителите, подобни на Исус, при предхристиянските народи или за кръстоносния поход срещу катарите. Нито пък на моите деца. Всяка Коледа учениците от основните училища играят пиески за Рождество Христово. Няма нищо лошо, ако разказът за Рождество Христово се представя като изкуство, като разиграване на една християнска вяра. Но не е така. Тя се представя на децата главно като история. Очаквам
Чувам с нетърпение едно образование, което учи на писмена и вербална комуникация, на математиката, от която ще се нуждаем в ежедневието си, и на информацията, която ще помогне на младите хора да получат широко разбиране за света. Те трябва да имат достъп до всички възгледи и собственото им мнение да бъде насърчавано. При преподаването на религия, например, курсът би включвал обяснения в какво вярват всички религии и защо. Няма да има налагане на християнска, мюсюлманска или еврейска догматика. Обясненията за кармата, прераждането и енергиите на Земята ще бъдат добавени към учебната програма, наред с принципите на астрологията и алтернативните форми на лечение, за да се даде на децата и студентите възможност за достъп до всички възгледи, не само до онези, в които статуквото иска да вярваме. Образованието на бъдещето ще насърчава увереността в собствените сили. В основата му ще са главните умения, от които хората се нуждаят, за да живеят независимо от системата. Как да се отглежда храна, да се готви, да се построи къща, да се ремонтира и поддържа дома и покъщнината и други умения, необходими, за да си независим. Това дава на младите хора право на избор в живота. Днешната образователна система преподава все повече и повече за все по-малко и по-малко неща. Тя създава хора, които са зависими при печеленето на пари от едно специализирано умение, с което заплащат за всички други неща, от които се нуждаят. Това е обратното на независимостта. А вижте какви са последиците, когато това умение вече стане ненужно за вземи, направи, изхвърли. Но превръщането на хората в зависими обслужва системата идеално. Основната мотивация на новото образование ще бъде да се определят и насърчават талантите, които ученикът е донесъл при прераждането си. Самите ученици ще решават това. Попитайте младите хора какво най-много им харесва и неизменно ще откривате техния природен потенциал. Ние разкриваме своите таланти в своите любими занимания и интереси. Много млади хора, които съвсем не са успели в училище, правят някои прекрасни неща в свободното си време, когато самите те определят какво могат и не могат да правят. Познавам хора, смятани за пълен провал по математика в училище, които обаче могат да изчислят залаганията и печалбите при конни надбягвания със скоростта на светлината. Това е възможно, защото замесената математика, в този случай приложена към конните надбягвания, е станала част от тяхното любимо занимание. Може да не сте съгласни с конните надбягвания или с обзалагането, но това е друга тема. Мисълта ми е, че ако се насърчават любимите занимания на хората и те се използват като основа за усвояването на други умения, ще постигнете много по-голям успех, отколкото ако само говорите, изправени пред класа, или им казвате да си прочетат учебниците. Новото образование няма да се концентрира върху уменията, изисквани от производството. Ще има по-големи възможности за развиване на таланта в изкуствата, занаятите и спорта. Насърчавайки талантите на всеки, няма да има повече провали. Младежите няма да напускат училище, мислейки, че са се провалили, защото резултатите от изпитите казват така. След като бъдат преподадени основните разнообразни знания, ще има възможност за специализация и развитие до съвършенство по дейността, с която ученикът е решил, че иска да се занимава. Но тази специализация и възможностите за избор, които тя предлага, ще бъдат подкрепени от широк спектър от умения и разбиране. Уважението и любовта към Земята и всички форми на живот ще бъдат насърчавани при новото образование. Още от ранна възраст, като част от учебната програма, децата ще прекарват известно време в работа за общността с стари хора, с недагари и с онези, които по някаква причина са изпаднали в нужда. Любовта и грижата един към друг ще бъдат водещи принципи в образованието. Професионалните учители няма да бъдат само средства за обучение на младите. Във всяка общност има хиляди хора с умения и знания, които ще са от полза за учениците. Но вместо да използва това богатство от знания, системата разчита единствено на учителите и лекторите да вникнат в предмети, за които нямат никаква практическа подготовка. Трябва да има по-добър баланс между уменията на учителите в класната стая и практическата подготовка на другите в общността. Време е учителите да възстанат и да откажат да служат на тази система на индоктриниране. Те просто са използвани от онези с власт, за да подават на децата под техните грижи информацията, която системата иска да чуват и да вярват. Чуйте, учители и учителски съюзи, откажете да бъдете използвани като говеда на системата, програмирани да създават нови говеда, които да ви заменят. Спрете да сътрудничите. Кажете не. Същото важи и за родителите. Настоявайте за истинско образование. Спрете да сътрудничите на програмирането на децата ви. Кръгът трябва да бъде прекъснат. Очаквам през периода на прехода повече хора да измъкнат децата си от държавната система. Те или ще ги учат у дома, или ще се събират на групи и ще образуват свои собствени училища. Те нямат да бъдат общообразователни гиганти. Едно типично училище би могло да се състои само от няколко семейства, събрани заедно. Учениците ще прекарват много по-малка част от деня си в седене и слушане, а далеч повече ще вършат нещо и ще говорят. Откъсването от официалното държавно образование ще се разраства през това десетилетие и през новото хилядолетие. Икономическият крах ще допринесе още повече за смъртта на сегашната образователна система.
Далеч в бъдещето цялата концепция за образованието ще бъде неузнаваема в сравнение с онова, което имаме днес, или дори с новия подход на обучение, който пропагандирам. Ние трябва да разберем, че преминаването през индоктриниращата машина на държавното образование и излизането с взети изпити и буквички пред името само по себе си не те прави интелигентен, мъдър или вдъхновен. То на практика може да потисне и трите. Докато пишех тази глава, видях как един високо квалифициран учен изнася лекция по телевизията за новите граници на науката. В края той постави няколко въпроса във връзка с мистериите на живота, на които, каза той, науката ще трябва да отговори. Хора без неговите квалификации на хартия са отговаряли на тези въпроси още преди да е бил роден, но системата не се е вслушвала. През следващите 20 години ще си проличи, че темите в тази и други книги за живота и сътворението са верни и това ще удовлетвори дори преобладаващата насока на мисълта. Медиите можеха да отпечатат тези отговори преди много години, но ги пренебрегнаха, защото аз и хората като мен нямаме буквички пред името си, нито нашите обяснения са намирали място в научните списания. Нито сме поддръжници на статуквото. Днешната образователна система не просто индоктринира населението, докато е в училище или университета. През целия ни живот тя решава кого трябва да слушаме и кого не, особено когато е замесена науката. И при все това, ако имате достъп до висшите нива на съзнание, можете да донесете в този свят разбиране и познание, които са светлинни години по-напред от човешката наука. Преобладаващата част от която се интересува само от физическия свят. Чрез много от нашите бебета сега се прераждат проявления на вселенско съзнание със значителна еволюция. С повишаване на частотите те могат да се настроят съзнателно много по-рано в живота си към частотните нива, които на нас са ни отказани. Ние трябва да се потрудим, за да се задържим на повишаващите се частоти, докато днешните бебета могат да достигнат до най-високите нива на тази планета. Те ще дават израз на своите повисши познания и разбиране за това кои са и какво правят тук далеч по-рано. Отколкото ние бихме могли. Това не означава, че те са задължително поразвити от мнозина други на Земята днес. Означава, че могат да се свържат по-рано в живота си с по-високите частоти, в които навлиза планетата. Чувал съм много хора да казват, че днешните бебета са различни. Ето защо. Само това явление ще гарантира, че образованието ще стане двупосочен процес, какъвто винаги е трябвало да бъде. Ние ще казваме на децата онова, което знаем или мислим, че знаем, и те ще ни казват какво знаят. Да ги насърчаваме да се свързват със своя висш потенциал ще бъде най-важният подарък, който можем да дадем на тях и на света. Образованието на бъдещето ще има за цел да изважда всички умения и знания, които притежаваме, и да ни помага по пътеката на живота, която сме избрали преди превъплъщението си. Днес ние индоктринираме в името на системата. Утре ще учим в името на живота. 19. Експлоатация на духа. Те преследват ума ви. Ако могат да контролират начина, по който мислите и чувствате, ще могат да контролират поведението ви и да ограбят индивидуалността ви. Те могат да ви превземат. Те могат да приемат различни форми, същества от други честоти, религии, елементи от новата епоха и технология за контрол над разума под ръководството на онези групи извън правителствения и демократичен контрол, които се стремят да управляват света. В тази глава разглеждам някои от начините, по които те експлоатират духа и ума на човешката раса, как можем да го спрем и как те, вероятно, ще реагират на предизвикателството на променящото се съзнание, което заплашва и с основи техните амбиции. Важно е да се знае какво става, защото контролиращите умовете във всичките си проявления ще се опитват още по-усилено да предотвратят онези промени, които очертах във втората половина на книгата. Религиите, като християнство, ислям, юдеизъм и много други, са оцелели толкова дълго време благодарение на страха, индоктринирането и заблудата. Без тях те щяха да са си отишли отдавна. В своите крайни проявления те са равнозначни единствено на духовен фашизъм. Техният страх, вина и предразсъдъци са били втълпявани у поколенията в продължение на хиляди години. И имат огромен принос за разделението и болката на Земята днес. Каква ирония се крие във факта, че онези, които разгласяват еврейската религия и осъждат исляма, може би са преживели живот като мухамедани в миналото и обратното. Същото е с протестантите и католиците, тези две проявления на християнската вяра, които често са били в конфликт. Всеки път, когато видя Ян Пейсли, разпаленият протестантски говорител на Северна Ирландия, в главата ми се обажда един глас, той е бил папа. Докато основните религии говорят за свят на духа, те са били създадени и мотивирани от погрешните разбирания в света на материята под напътствието на силно отрицателни и дебалансирани проявления на луциферното съзнание, въздействащи върху умовете на замесените, не на всички, но на достатъчен брой. Религиите са се стремели към материалната и политическата власт и тя е била тяхната движеща сила. Те искат да контролират и отказват свобода на изразяването. Инквизицията, мъченията и масовото избиване на неверници са доказателство за това.
Всяка вяра, която трябва да индокринира, плаши и да се налага чрез насилие и геноцид, не уважава човешкия живот, свободата на мисълта и изразяването, нито самите ценности, които се предполага, че прокламира. Ако са толкова уверени, че онова, което казват, е вярно и надежно, защо изпитват необходимост да го налагат и да потъпкват алтернативните обяснения? Отговорът е, че без заблуда днес те нямаше да са тук. Сега разполагаме с безброй фракции на християнството, емормони, методисти, баптисти и далеч повече десни обработени секти, които възникват, за да се възползват от духовната празнота на човечеството и липсата на смисъл, особено сред младите. Дайте ни парите си, правете, каквото ви кажем, и ние ще ви дадем всички отговори, защото ние сме представители на Бога. Ако не правите, каквото ви кажем, Исус ще се отвърне от вас и ще горите в пламъците на ада. Това обобщава основното послание на многото болни и заблудени групи, които тормозят онези, които търсят смисъл в този луд свят. Експлоатацията на духа е бързо развиваща се индустрия. За близо 2000 години християнството безпрепятствено е налагало своето вероучение на населението най-вече в западния свят. По правило британците са били карани на сила да ходят на църква и дори днес, ден след ден, продължава възмутителната практика BBC и други телевизии да дават ефирно време на християнството, за да разпространява своята пропаганда. Отново по правило християнският мироглед се преподава в училищата. Английската църква е част от държавната институция. Премиер-министрите участват в избора на епископи, а монархът се коронясва като защитник на вярата. Повечето хора са забравили, че църквата е станала част от държавата преди всичко, само защото Хенри VIII искал да се разведе, а папата отказал да му разреши. Както видяхме, решението на Хенри да пренебрегне папата и твърдата решимост на дъщеря му Елизабет I да стане глава на протестантската църква в Англия довели до свързването на църквата и държавата на всички нива. До ден днешен епископите автоматично получават място в камарата на общините, а по-голямата част от духовенството често не желая или се страхува да говори открито и силно против правителствата, злоупотребяващи с ценностите, които църквата твърди, че защитава. Има някои изключения, но като цяло правилото важи. Християнството и другите религии са подбуждали, подкрепили или наблюдавали безучастно някои от най-ужасните зверства срещу човечеството и земята. Католицизмът, тази най-арогантна диктатура, контролирана от братството, все още се опитва да принуждава хората да се държат по начин, който според него е приемлив. И въпреки това, независимо от всичките си заблуди, привилегии и предимства, християнската църква се руши пред очите ни. Броят на посетителите продължава да намалява и църквите се затварят, защото вече нямат пари да си плащат сметките. Английската църква се финансира главно от притежаваните от нея земи и наследеното богатство. Голямата част от тази земя, а следователно и богатството на църквата, е станала нейно владение чрез различни видове насилие, брутално или психологическо. В някои случаи земевладелците, тръгнали да се сражават за Бога, християнската власт и влияние, в кръстоносните походи, били убеждавани от църквата да и кратко предпишат цялата си земя и имущество в случай на смърт, като давали всичко на църквата. Щели да си осигурят място в рая. Просто съвпадение било, че това щяло да осигури и обогатяването на църквата. Духовниците винаги можели да излязат с библейски пасаж в своя подкрепа. И всеки, който остави къща или братя, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или нивя, заради моето име, ще получи стократно и ще наследи живот вечен. Но намаляващият брой на посетителите и злочестите спекулации с имущество от края на 80-те години драстично намалиха богатството на английската църква, а други църкви също са или скоро ще бъдат в подобна беда. Около 3/4 милиарда лири бяха ликвидирани от активите на английската църква и това са само официално признатите имущества. На енорийските църкви е казано, че се налага сами да набират средствата си, защото Централният фонд не може да си позволи да продължи с дарения в размера, в който са били в миналото. Дори възможността на църквата да изплаща пенсии на своите духовници е поставена под съмнение. Успоредно с удара върху нейните финанси се появи и публичното поставяне под съмнание на нейната догматика. Вече казах, че тази част от плана за трансформация е включвала някои доброволци да се преродят с задачата да станат част от бастионите на контрола над ума, като църквата, медиите, монархията и науката. Те все още няма да си спомнят това, но в подходящия момент ще бъдат активирани, за да подкопаят тези организации отвътре. Мисля, че прекрасен пример в това отношение е бившият епископ на Дъръм, Дейвид Дженкинс. Той бе подложен на яростна критика от фанатиците заради оспорването на християнската версия за раждането на Христос от Дева Мария, голяма част от историята за Коледа, Второто пришествие и съществуването на място, наречено Ад, където се предполага, че грешниците са осъдени за вечни времена. Подобно на повечето хора, които се възправят и говорят смело и открито, той просто даваше израз на онова, в което другите вярват, но се страхуват да изрекат. Фактът, че онези, които атакуват епископа, казват, че той поставя под съмнение цялата основа, на която християнската религия стои или от която пада, красноречиво показва колко слаби са опорите на християнството.
Ако една вяра зависи от събития, за които се предполага, че са станали преди 2000 години, както се разказва в една книга, написана от кой знае кой и кой знае кога, при кой знае какви обстоятелства, това не говори добре за тази вяра, нали? Но епископът е имал куража да продължи. Да говори и бавно и други от протестантската и католическата църква започват да правят същото. Хората започват да разбират, че повечето от древните текстове трябва да се четат символично, не буквално, и че те не могат да се използват като непогрешим летопис на истината. Тези хора трябва да извървят дълъг път, преди да отхванат темите, включени в тази книга, но те вече поставят под съмнание догматичния възглед на църквата. Ще виждаме все повече хора да напускат строя и да казват онова, в което отдавна вярват, че догматиката на християнската вяра просто не е правдоподобна. Трябва само да прочетете малко християнска литература, за да го разберете. Ако пренебрегваш Исус и го отхвърляш сега, в деня на страшния съд, когато всички ние трябва да се изправим пред Него, Той ще се отвърне от теб и ще те отхвърли. Не те познавам, отдръпни се от мен. И това е любещият Исус и принца на мира. След смъртта нямаш повече възможност да се обърнеш към Христос. Ще бъде твърде късно. Това явно е лоша новина за бебетата, които умират няколко минути след раждането си, или за малките деца, които не са имали възможността да узнаят, че Исус иска нещо от тях. А какво да кажем за децата от онези части на света, които дори не знаят за Исус? Добрата новина в Евангелието е, че Исус, съвършеният заместник, веднъж завинаги изплати нашите дългове. Това му струваше живота. В резултат Бог дарява безплатно спасение на онези, които вярват в Неговия син. Публикацията, от която е взет този цитат, включва глава, атакуваща алтернативната мисъл, наречена «Изящното изкуство на разкриването на глупостта». В християнската църква има хиляди хора като квакерите, които са били привлечени от похвалните ценности, приписвани на Исус в Евангелията. Те са понесли догмата, но са живели според ценностите. Те са използвали църквата, за да работят за доброто на общността. Наистина, в редиците на християнството и на другите религии има някои прекрасни човешки същества. Това са хора, които биха намерили други начини да изразят своето благоприличие, ако църквата не съществуваше. Те са затворници на догмата в структурата на църквата, но не и в тяхното собствено съзнание. Когато тази структура вече няма да я има и това време не е далеч, тези хора на църквата ще бъдат свободни да живеят и популяризират ценности като загриженост, споделяне, любов и толерантност, без да са принудени да настояват, че всичко в Библията е вярно и е Божие Слово. Тези ценности са били обезценени от догматиката, която всеки, който има ум в главата си, знае, че е измишлютина, и при това дори невдъхновена измишлютина. Повишаващите се честоти ще въздействат на непредубедените, водени от ценностите хора на църквата по същия начин, по който пробуждат другите. Както видяхме в случая с епископа на Дъръм, пробуждането за тяхната роля в този живот е толкова мощно, че те няма да могат да се възпрат да не говорят открито, независимо какви биха били кратковременните последици. Напрежение ще възниква между това пробуждащо се съзнание в църквата и затворените умове, които ще търсят сигурност пред тези промени, като популяризират догмата в най-крайни форми. Смъртта на икономическата система ще изведе политическите права на повърхността, а религиозните права ще се увеличат в резултат на краха на църквата. И двете ще се провалят с напредването на трансформацията, но биха могли да причинят значителна болка и разкол за кратко време. Вероятно екстремистите ще поведат преследвания срещу онези прогресивни хора от религията, които не са съгласни с тях. В светлината на променящото се съзнание виждам как чувствителните непредубедени мюсюлмани, евреи, християни и други ще отхвърлят догмите на всички религии. Те ще започнат да мислят самостоятелно и ще изискват свобода на мисълта и изразяването. Призовете своя кураж, вие, мислители от църквата, и надигнете глас. Религиозните роботи също трябва да въстанат. Екстремистите ще реагират на това предизвикателство, като създадат потенциални възможности за конфликт. Обработените фанатици, които ще бъдат още по-объркани от засилващите се вибрации, могат да прибягнат до насилие и инквизиция в опит да наложат своята воля. Ще се правят опити да се представят катаклизмите на прехода, включително времето и геологичните явления, като Божие наказание за човешката раса, която не се държи както той и кратко казва, те, както религиозните догматици казват. Това ще успее само при малцина. И онези, които се страхуват от ставащото, но не искат да поемат отговорността за своите собствени мисли и действия, ще се обърнат временно към тези религии. Вярвам, че братството и учените от подземните бази могат да използват своята Walt Disney технология, за да проектират илюзии за невиждани религиозни чудеса, които да внушават, че второто пришествие предстои и че хората трябва да се разкаят, вместо разкаят, че ти да направят каквото им се казва. В същото време братството ще използва църквата и ще я унищожи, когато настъпи моментът да представи своя месия или царя на света в облика, който се предполага да приеме. Манипулирайки Ватикана за своите собствени цели, то ще нанесе удар върху Римокатолическата църква. От решаващо значение е хората да не купуват тяхната нелепа, но
Зловеща алтернатива. Ние няма да се намесим публично в съществуващите църкви, а ще се борим срещу тях с критики, които да предизвикат схизма, само години ни делят от момента на пълно унищожение на християнската религия. Що се отнася до другите религии, ще срещнем още по-малко трудности да се справим с тях. Протокол на Илюминатите 17. Религията е заплашвана от два фронта, братството и променящото се съзнание, а начинът, по който реагираме на смъртта и кратко, ще определи кой ще господства над колективния човешки ум. Най-голямата опасност от неприятности ще дойде от онези страни, в които религиозните фашистки режими вече са на власт. На хората от тези страни бих предложил отново тези думи. 100 000 англичани не могат да контролират 300 милиона индийци, ако тези индийци не им сътрудничат. Тъжно е, че след цял живот, а често и след множество животи, на жестоко индоктриниране мнозина от хората в страните, контролирани от религиозната десница, имат да отстраняват слоеве обусловеност, преди да успорят този контрол в достатъчно голям мащаб. Както е винаги при гледането напред, не е възможно да се каже какво точно ще се случи, защото това зависи от броя на отворените за новите честоти и от това как човечеството като цяло реагира на събитията. Християнството вече добре осъзнава последиците за своето влияние и съществуване, предизвикани от новото съзнание. Неговата реакция към тях е болезнено предсказуема. То се насочва към оръжията, които винаги е използвало във времена на беди, страха и погрешното представяне. Нищо не обобщава по-добре този подход и онова, което ще видим от страна на поддръжниците на догмата в близко бъдеще, от една книга с заглавие «Новата епоха срещу Евангелието – най-голямото предизвикателство за християнството». Тя беше пъхната в пощенската ми кутия от един местен християнин, който предлагаше да ме спаси от погрешния ми начин на живот. Сигурен съм, че го направи с най-добри намерения, но всичко, което постигна книгата, бе да ме убеди в а. Патетичната природа на догматичното християнство и б. Начина, по който догматиката реагира на алтернативната мисъл. Това са част от кратките бележки върху корицата на книгата. Внезапно стана шик да си възвишен. Извод, можеш да си възвишен, само ако си християнин. Но днешната духовност се корени в езичеството, не в християнството. Зашеметяващо изявление, когато християнството е преработено езичество. Новата епоха, упоителна смесица от индуизъм, будизъм и твърд окултизъм представлява най-голямата заплаха за християнството в историята на вярата. Терминът твърд окултизъм има за цел да стресне хората. Окултизъм е още една дума, подобна на езичество, която християнството е убило. Първоначално е означавала скрит. Да разследваш окултните мистерии е като да кажеш, че разследваш тайните мистерии. Думата окултен е променена, за да загатва за почитане на дявола. Нито един друг орган не е популяризирал причината за крайната негативност през вековете повече от християнството, с изключение на братството. А най-голямата заплаха за християнството е и винаги е било самото то. Християните трябва да знаят откъде идва новата епоха и как да отговорят на нейните твърдения. Да ги представят погрешно. Новата епоха срещу Евангелието анализира заплахата, преборва се с Евангелието и насочва вниманието към силата за възраждане. Появата на догматици и евангелисти, които заклеймяват пробуждащите се хора като последователи на злото и дявола и осъждат другите членове на собствената си вяра, несъгласни с тях, като неистински християни. Вече съм бил порицаван, в името на Бога, от християнски евангелисти и съм бил наричан антихрист, и нямаше нищо чудно, че цяла глава от тази книга беше посветена на мен. Трябваше да прочета разказа за моята личност два пъти, за да се уверя, че не сънувам. Беше нещо хистерично. Авторът казваше, че в една телевизионна програма съм потвърдил, че съм проповедник на новата епоха. Аз по-скоро бих се нарекал Слънчето Нели, отколкото така. Както ще видите, имам големи резерви към някои области от онова, което се обозначава като нова епоха, макар и не по причините, посочени в тази книга. Нещо повече, цялата идея за проповедници ме ужасява. Бъдете безучастни зрители на многото такива обиди към интелекта, докато християнските догматици упорито остават на своя потъващ кораб и се нахвърлят на всички онези, които се отправят към спасителните лодки. Предговорът на книгата бе написан от един духовник от църквата на задушница, Langham Place от Лондон. Тя се намира срещу централния офис на радио BBC и именно от църквата на задушница излиза голямата част от свободната християнска пропаганда, разпространявана сред нацията от независимата BBC. Авторът на предговора имаше сериозен проблем с идеята, че всичко е едно и всичко е Бог. Християнството е обсебено от идеята да представя Бог като външна сила, която не е част от нас. Хората не могат да намерят отговорите отвътре, информирани книгата, ние трябва да бъдем спасени, а това може да стане само ако открием Исус. Както изглежда, само като приемем, че Исус е трябвало да страда ужасно на кръста, за да може баща му да се съгласи да опрости греховете на останалите от нас, ние можем да бъдем спасени. Той казва, че от началото до края движението за нова епоха е проявление на занимание, дори увлечението по аза. То поставя аза на мястото на Бога и дори обявява, че ние сме Бог.
Догматичното християнство се основава на разделението и липсата на собствена цена, разделение между различните части на сътворението и вярата, че ние се раждаме грешни. Обичта към Аза се разглежда като високомерна, егоистична и обидна за Бога. На практика липсата на любов към себе си, а оттам и на любов към останалите, е в основата на неразположението на човечеството. Ние не можем да обичаме, прощаваме и уважаваме другите, ако не обичаме, прощаваме и уважаваме себе си. Тази връзка между обичта към себе си и обичта към другите е подчертана в книгата ми «Да излекуваме света». Хората, чието поведение към другите е агресивно, са хора, които се мразят. Тяхната омраза към тях самите се проектира навън като явна омраза към света. И при все това на мен ми бе забранено да говоря в централната зала в Уестминстър, Лондон, защото казвам обичайте себе си, обичайте света. Исках да найема залата за беседа. Позваних им и научих, че датата, която ме интересуваше, е свободна. Всичко се развиваше добре. После, след като се договорихме за подробностите, дамата ме попита как се казвам. Когато и кратко казах, от другата страна настъпи тишина. След няколко секунди тя възвърна глас си, но отношението и кратко се бе променило. Залата се държала от методистката църква, каза ми тя. Трябвало да пиша и да нахвърлям какво ще казвам, преди да ми бъде дадено разрешение за наемане на залата. Толкова за свободата на словото, помислих си аз. Писах им, но те помориха за още подробности. Отново писах, за да ги информирам, че отчасти ще казвам, че трябва да се обичаме, да си прощаваме и да уважаваме себе си, ако искаме да постъпваме така и с другите. Не бях изненадан, че методистите попечители на централната зала отговориха, че няма да ми бъде разрешено да говоря там. Но бях доста изненадан от причината, която посочваха за тази забрана. В част от тяхното писмо пишеше: доктрините на евангелистката вяра, които методизмът е поддържал от самото начало и все още поддържа, се основават на Божието откровение, записано в Светото писание. Методистката църква признава това откровение за върховно правило на вярата и практиката. С други думи, аз си го обяснявам, че те вярват, че Библията, въпреки всичките си спорни моменти, подстрекаване към насилие и, според проучване от 19 век, 36-191 грешки в превода на версията на крал Джеймс, е 100% истина и безпогрешна. Писмото продължаваше. В центъра на евангелистката християнска доктрина е вярата, че да обичаш Бог е първата Божа заповед и че безрезервното доверие в Него е пътят към спасението. Ние смятаме, че популяризирането на възглед за света, който се основава на любовта към себе си, би бил в противоречие с християнското евангелие, което методизмът се стреми да поддържа. И докъде стигнахме? На някого се забранява да говори, защото възгледът, който включва любов, уважение и прошка към себе си и другите, е в противоречие с християнското евангелие. Добре, ако случаят е такъв, има нещо сериозно объркано в евангелията или в тяхната интерпретация. Нищо чудно, че църквата умира права, когато хората чуват тези прокламации от авемоните, нито е очудващо, че християнството се е опитвало и се е беорило да смаже другите възгледи, които заплашват да разобличат гигантския номер с доверието в умовете на човечеството. Изправен пред новото съзнание, този вековен затвор за ума няма шанс да оцелее, независимо как представя вярванията на онези с различен мироглед. Своята критика към новата епоха духовникът от църквата на задушница ни предлага прекрасна възможност да вникнем в погрешните разбирания и отчаянието на християнството. Своето въведение той казва: за привържениците на новата епоха, трансформацията няма нищо общо с морала или поведението на хората. Тя се отнася по-скоро до трансформация на тяхното съзнание, откриването и развиването на собствения им потенциал. И той казва, че това е критика. А какво да направи трансформацията на съзнанието, ако не да промени начина, по който хората мислят и се държат? Християнството живее в един измислен свят, в който едно поколение индоктринира следващото. То говори за Божията воля и откровение, когато в действителност неговата догматика е била решена от един римски император, разни епископи и объркани люде, които са търсили икономическа и политическа власт преди духовното проникновение. Нейните вярвания и церемонии са се зародили в езическите вярвания, които те толкова презират. Нищо по цялата планета няма да бъде по-засегнато от трансформацията от християнството и неговите подобни. Непредубедените истински учени ще се вдъхновяват да намерят потвърждения, че цялото съзнание е вечно, че сътворението се състои от честоти и че всичко е една и съща енергия в различни състояния на съществуване. Всичко е едно. Това и други открития и разобличения ще ускорят края на християнството. Ще станем свидетели на истинска наука, неслужещото на системата вариете и духовност, не религия, които говорят на един и същ език. Всъщност, те вече го правят. При новата духовност няма да има правила и разпоредби. Тя ще уважава правото на всеки да вярва в онова, което според него е правилно. Тя ще заплашва единствено онези, които искат да принудят другите с изкусни или не толкова изкусни средства да повярват в онова, в което те искат. Проблемът ми с християнството и други догматични религии не е във връзка с правото им да вярват в какво
каквото си искат, а с начина, по които се опитват да наложат своите вярвания чрез страх, насилие и поддръжка от страна на държавата. Ако случаят не беше такъв, тази глава изобщо нямаше да бъде написана, защото християнската религия вече нямаше да е с нас. По време на трансформацията хората естествено ще бъдат насочвани заедно, докато Висшият Аз се свързва изцяло с нашите физически личности. Това ще бъде свободна духовност, в която ние ще можем да се свързваме с източника и висшите нива, когато сме сами у дома, с неколци на приятели или в големи групи. Изборът ще бъде наш и един избор няма да бъде повалиден от друг. При толкова много църкви, построени върху енергийни точки, вярвам, че много от тях биха могли да се използват от духовни групи, докато християнството продължава да се проваля, а църквите да се затварят. Те могат да бъдат използвани за насочване на енергия и лечение, вместо за манията да честват събития, станали преди 2000 години. Това ще са места на любов и радост, където дарът на живота ще може да бъде честван заедно с другите. Това няма да са места на страх и вина, които наблягат на греха, за сметка на обичта на хората към самите себе си. Когато науката и духовността заработят като едно, ние ще посещаваме и ще си взаимодействаме с други любящи цивилизации от Вселената и ще преминаваме през честотите. Това ще ни даде едно фантастично разбиране за живота и сътворението в сравнение с онова, което имаме днес. В резултат нашата духовност ще се развива бързо, ако сме отворени за нея. По този път обаче има опасности, дори за онези, които приемат темите в тази книга. Може да вярвате в прераждането, без да служите на другите. Може да говорите за мир и любов, без наистина да го мислите от все сърце. Лесно е любовта и мирът да се превърнат в еквивалент на приятен ден. Не всичко, което блести, е злато и не всеки, който говори за любов и мир, е любящ и мирен. Имал съм няколко преживявания, някои от които много крайни, които са ми разкрили. Това. Много от онова, което се определя като нова епоха, е просто старата епоха, но предрешена. Твърде често това са старите мисловни модели и реакции в действие под различно прикритие, това е всичко. Новата епоха е огромен гоблен от хора и вярвания и не трябва да се разглежда като движение или създание, което мисли и вярва в едно и също. Отказвам да се нарека нова епоха, защото, подобно на десетки милиони други, аз съм проявление на съзнанието, пробуждащо се за моя истински аз, а за това не са нужни титли или всеобхватни движения. Нужно е да следвам собствената си интуиция през цялото време. Сферата на новата епоха има значителна експлоатация и много, които усложняват иначе прости теми. Колкото по-сложно го правите да изглежда, толкова повече хора ще зависят от другите за взимането на решение кое е най-доброто и ще им продават джунджурии, резервуари за прераждане, съвети, карма сеанси и Бог знае какво още. Идеята е хората да се освободят от духовната зависимост и всякаква друга зависимост, не да се създава нова зависимост от някой гуру, учител, медиум или вещ. Това не означава, че някой от тези услуги на новата епоха не са полезни, когато участват просветени хора, те определено са. Но прекаляването е неуместна и емоционално заплашваща експлоатация. Тя може да задържи вашето пробуждане и в области като съвети за кармата, може вероятно да ви накара да се почувствате наистина зле, ако съветникът ви каже неприятни неща, за които според него или нея сте били отговорни в минали животи. Същото важи и за много медиуми канали. Много от предадената информация е безсъдържателна и към нея трябва да се отнасяте с голяма предпазливост. Има една жена, която за кратко срещнах с Ева и която сега ми изпраща порой странни писма, твърдейки най-абсурдни неща. Съвсем ясно е, че тя е в състояние на голямо объркване и се нуждае от просветена помощ, и при все това в своите визитни картички тя се представя като съветник по минали и сегашни животи. Бъдете внимателни! Братството е инфилтрирало групи от новата епоха и НЛО, а отрицателно настроени извънземни може да са използвали медиумите канали в продължение на хиляди години. Помнете, те знаят, че този обрат в съзнанието е планиран и искат да го спрат, защото знаят какви последици ще донесе за тях. Какъв по-добър начин от това да подадеш камара глупости чрез медиуми и гурута на онези, които бива засегнати от тези глупости? В едно американско списание за новата епоха прочетох някои послания от повисши нива на съществуване. Претендиращи, че са дошли от извънземни, в които се призоваваше за световно правителство. Имам резерви и към някои съобщения, които според слуховете идвали от възнеслите се господари. Всеки път, когато чуя този термин, наистина ми става лошо. Разтрепервал съм се доста силно от някои от групите, които популяризират тази идея за господарите, да не говорим за движението, аз съм, САЩ, господарите, според вярването на новата епоха, са част от нещо, наречено Великото бяло братство, за които се говори, че направляват човечеството и земята през този период на промяна. Но така ли е? Някой със сигурност го прави, но дали това са съществата, за които се казва, че са господарите? Все още не съм убеден. Може би иерархичният тон на възнеслите се господари ме кара да не съм толкова положително настроен към тях, а може би сляпото почитане на тези същества не е нещото, което те искат да стане. Но
Дори представите за господарите да са верни, дали всяко същество, предаващо съобщения, което твърди, че от този поток на съзнанието, наистина казва истината. Отговорът на последното определено е – не, защото отрицателно настроените извънземни и луциферното съзнание използват някои медиуми, настроени на по-ниски частоти, като средство за манипулиране. Да. Твърдиш, като господарите, че си от онова, което е масово прието за положителен поток на съзнанието, е отличен начин да постигнеш целите си. Не се съмнявам, че съзнание с много висока степен на еволюция се опитва да ни насочва, както и потоците от положителни, любящи извънземни от други вселенски цивилизации, но ние винаги трябва да подбираме и да внимаваме кой е в другия край на линията. Да си духовно ориентиран е жизнено важно за трансформацията. Но същото важи и за мъдростта на улицата. Отново, ключът е да следваме своите интуиции, да се вслушваме в съобщенията и в същото време да сме много селективни. Важно е какво ние чувстваме в сърцето си за правилно и то не се нуждае от името на нечий друг господар, за да се здобие с легитимност. То няма име. То. Просто е. Според мен опасността се крие в това, че части от новата епоха могат да се превърнат в друга религия. Белезите са вече на лице. Имаме гуру, учители и живите богове на земята. Виждаме как учениците прехвърлят отговорността си да мислят и действат на тези хора по същия начин, по който християните постъпват по отношение на Библията и Исус, а мюсюлманите с Корана и Мохамед. Срещал съм хора, които са били отклонени от пътуването към просветлението, като са били обсебени от индийски гуру. Виждал съм как превръщат домовете си в техни светилища. Не казвам, че не трябва да се вслушваме във възгледите на тези гуру, но не повече, отколкото слушаме който и да е друг. Онова, което оспорвам, е безпрекословното им боготворене. Това е. Друго изражение на колективното желание на човечеството да прехвърля своята отговорност на други за начина, по който мислят и действат. Точно това иска братството. По цялата арена на новата епоха има удобни малки ниши, където хората могат да бъдат хванати и да спрат да развиват своето разбиране. Някои имат определено виждане за кармата и твърдо се държат за него, независимо каква информация излиза на бял свят. Някои предават съобщения от едни и същи нефизически същества през целия си живот, вместо да разширят своето съзнание, за да проникнат във все повисши и повисши нива на информация и познания, други се смесват само с онези, които са съгласни с тях, и избягват понякога неприятната и болезнена необходимост да разкриват своите знания на скептична публика, която има същото право. Да ги чуе, както всеки друг. Разбирам защо някои хора си намират някое хубаво местенце по пътя и разпъват палатката си. В миналото е имало много моменти, когато и аз съм искал да се спра край пътя и да почина за малко от безсилието и раздразнението да говориш на затворени умове. Но ако ще ускоряваме появата на новото съзнание и ще освобождаваме човечеството от затвора на индоктринирането колкото се може поплавно, трябва да работим непрекъснато за разширяване на собственото си разбиране и да предаваме онова, в което вярваме, за да могат другите да го приемат или отхвърлят. Никой не казва, че ще е лесно, а превръщането на новата епоха в още една религия или прехвърлянето на нашата отговорност върху гурото ще задържи духовната революция. Уважението и любовта са в основата на новото мислене, боготворенето на другите не е, бих казал. Това е старата песен на нов глас. Но положителният принос на онова, което се определя като движение за нова епоха и което аз наричам духовен ренесанс, е далеч по-голям от отрицателния. Срещал съм хиляди прекрасни, любящи, непроизнасящи присъди човешки същества, които вършат страхотна работа като помагат на хората да се пробудят. Никой не иска повече от тях да спре експлоатацията на новото. Съзнание и всеки път, когато говоря в тази светлина на срещи, публиката винаги показва своята ентусиазирана подкрепа за този възглед. Онова, което ви казвам, е да бъдете предпазливи. Само защото някой твърди, че е медиум, астролог, съветник по кармични обвързаности или лечител, не означава, че владее тези умения. Нито дори известните. Потърсете онези, които са препоръчани и уважавани от други в тяхната сфера или от предишни клиенти. Нашата собствена интуиция трябва да ни бъде водач повече от всичко друго. Вярвам, че по време на прехода ще можем да видим три ясно разграничени групи. Онези, които отхвърлят повишаващите се честоти и които все по-лесно ще се разпознават с отминаване на годините. Онези, които са се придвижили до тук и са спрели, когато са открили удобна ниша. И други, малцина вероятно, които продължават да търсят, да се стремят и да предизвикват, независимо от последиците за тях в краткосрочен план. Колкото по-напред вървите по пътя, толкова по-самотен може да става, докато другите спират поради умора, материална изгода или страх. С всяка стъпка вие се настройвате към по-висока честота на вълната, която развива вашето разбиране и поведение. От гледна точка на онези, които са избрали да спрат в началото на пътя, може да изглеждате крайни и странни. Ако продължите да вървите и да търсите, ще бъдете усмивани и все по-често осъждани от първата група с заключени скатинар умове.
Но според мен втората група, много от които ще бъдат в тънар движение за нова епоха, също няма да оказват голяма подкрепа на онези в предната част на Снегорина, които ще поставят под съмнение много от темите, от които зависят някои от нишите на новата епоха. Пътят към просветлението е безкраен. Точно както оставяме догматичната религия зад себе си, така в крайна сметка ще постъпим и с много елементи от сегашната догматика на новата епоха. Третият пример за експлоатация на духа и ума е братството с технологията за контрол на поведението, за която говорех в предишна глава. Тук ние получаваме помощ от висшите нива, които предприемат стъпки, за да я блокират с напредване на трансформацията. Колкото повече хора искат това да бъде направено, толкова по-добре. Масовите форми на контрол над ума могат да ни засегнат, само ако позволим да бъдем откъснати от честотата на любовта, на която е настроена нашата сърдечна чакра. Ако мислим за любов и живеем в любов, ние можем да устоим. Друг решителен начин за атакуване на нашите умове е програмирането чрез послания, които се проектират в нас чрез медиите и ежедневието ни. Ние не трябва да подценяваме техните възможности да експлоатират умовете и духа ни. През 1986 година в една копирна машина на IBM, купена на втора ръка, бе намерен документ на илюминатите, озаглавен «Безшумни оръжия за тиха война». Той датираше от 1979 година. В него се съдържаше всичко, което казвам в тази книга, и представлява политиката на групата Билдерберг от 50-те години насам. Опитът е доказал, че най-простият метод за осигуряване на безшумно оръжие и постигането на контрол над обществеността е да се поддържа липсата на дисциплина и те да не бъдат осведомявани за основните принципи на системата, от една страна, а от друга, да се поддържа състояние на обърканост, дезорганизираност и вниманието им да се отвлича с несъществени въпроси. Това се постига чрез 1. Изпразване на умовете им, саботиране на мисловните дейности, осигуряване на нискокачествени програми за образованието на обществеността по математика, логика, проектиране на системи и икономика, и обезсърчаване на техническото творчество. 2. Ангажиране на емоциите им, засилване на задоволяването на страстите и отдаване на емоционални и физически дейности чрез а. Жестоки емоционални оскърбления и атаки, умствено и емоционално изнасилване, с помощта на непрекъснат, масиран огън по секса, насилието и войните в медиите, особено по телевизията и във вестниците. Б. Като им се дава онова, което искат, в излишък, наркотик за мисълта, и се лишават от онова, от което наистина имат нужда. В. Пренаписване на историята и законите и подлагане на обществеността на извратени твърдения, като по този начин мисленето им ще се отклони от личните потребности към силно изфабрикувани външни приоритети. Това ще попречи на интереса им към безшумните оръжия на технологията за социална автоматизация и ще изключи възможността те да бъдат открити. Общото правило е, че объркването носи печалба, колкото по-голямо е объркването, толкова по-голяма е печалбата. Следователно най-добрият подход е да се създават проблеми, а после да се предлагат решения. Накратко. Медиите да отклоняват вниманието на възрастната публика от истинските социални проблеми и да го държат в плен на въпроси без реална значимост. Училищата да държат младите в неведение за истинската математика, истинската икономика, истинските закони и истинската история. Развлеченията да поддържат обществените развлечения по честобалната скала. Работата да държи хората заети, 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 без време за мислене, обратно във фермата с другите животни. Познато ли ви е всичко това? Разбира се, че ви е познато. Това е светът, в който живеем, и е точно това, което се опитват да създадат илюминатите. Ако смятаме да отхвърлим тази форма на духовна и умствена експлоатация, трябва да започнем да мислим самостоятелно, да се ангажираме и да се информираме за онова, което наистина става, да сме сигурни, че нашите деца са информирани и осъзнават как са манипулирани, да се изправим и да започнем да използваме ума си в пълния му потенциал, да отхвърлим натиска да приемаме тривиалностите капка по капка, имащи за цел да умъртвят нашето съзнание. Най-подходящият начин да се предизвика негативността е с радост, смях, мир и знания. Негативното не разбира любовта и мира. И никога не подценявайте собствения си потенциал и силата на собствената си психика. Вие го притежавате. Той не принадлежи на никого другиго, нито на църквата, гуруто, възнеслия се господар, технология или извънземно. Чрез своя виш аз вие сте свързани с цялото сътворение. Проникнете в него и никой, ама никой, няма да може да експлоатира духа ви. 20. Земята се нуждае от бунтовници. Всичко, което е необходимо, за да триумфира злото, е добрите да не предприемат нищо. Едмънд Бърк. Едно пътуване от 1000 мили започва с една стъпка и трансформацията на човешкото разбиране може да започне с една мисъл и един бунтовник. Всяко подобрение в положението на човека е произлязло от някой, който се е опитвал да промени хода на събитията и е говорил открито, независимо от последствията. Тази личност е вътре във всеки от нас. Бунтът и желанието за положителна промяна е в основата на човешкия дух. Но какво е бунт? Смисълът на думата често е разбиран погрешно.
Много от онези, които са ме апострофирали и са се присмивали, когато съм говорил на обществени места, са били с впечатлението, че са бунтовници. И при все това те са слуги на системата, вършещи точно онова, което са програмирани да правят, да разклащат устоите на всеки, който е подготвен да оспори нейния контрол. Бира и подигравки не са бунт. Други виждат бунтовниците като хора, които повеждат война срещу държавата. Сигурен съм, че онези в Северна Ирландия, които всеки ден убиват и усъкътяват, се мислят за бунтовници. Но отново те са просто марионетки на луциферното съзнание и братството, действащи и от двете страни. Бунтът, за който говоря, не включва въоръжени въстания или каквото и да е насилие. Това е бунт срещу индоктринирането и контрола на ума, отказ да бъдем програмирани и минута повече от ценностите, наложени ни от други поколения и от свръхроботите в политиката, икономиката, науката, религията и мрежите на братството. Да мислиш самостоятелно и да притежаваш смелостта и куража да живееш според вярванията си, това е бунт. От него ще проистече промяна във всеки аспект от живота на Земята. Този бунт ще се прояви през периода на прехода в отказа да се сътрудничи на системата и на елита на братството. Пробуждащите се хора ще търсят начини да се откъснат колкото е възможно от зависимостта от нейните деструктивни заблуди. Те ще имат куража да говорят високо и убедено, защото ще знаят, че бунтът на роботите не може да бъде спрян. Не е моя работа да казвам на хората какво да правят. Нямам нито желание, нито охота за това. Но подкрепям кампанията за несътрудничество и мирна съпротива, която набира скорост по целия свят. Вярвам, че тя ще продължи да се разраства и че някои от нейните проявления биха могли да са. Бойкот на всички банки, които правят пари от нищото и начисляват лихва върху тях. Надявам се, че хората ще изтеглят парите си от тези банки и дори ще откажат да плащат лихва върху заемите си. Последното решение трябва да е добре координирано, така че милиони да го направят по едно и също време. Подкрепа на банките на общностите и етичното банково дело, което инвестира в проекти, предназначени да облагодетелстват хората и планетата. Отказ да се сътрудничи на училища, университети и правителствени министерства във всяка страна, докато не получим свободен поток от информация за онова, което наистина се извършва в тайна, и за цялото налично познание. Постоянни седящи демонстрации, мирно окупиране и масови протести пред правителствените управления във всяка страна, особено при ключовите играчи като САЩ, Русия, Великобритания, Австралия, Япония, Европейската общност и Обединените нации. Мирно оспорване на всички тържествени случаи във всяка страна, докато не ни бъде каза на истината и затваряне чрез масови седящи демонстрации на пътищата и входовете към парламентарните сгради. Масова мирна съпротива срещу проекти, които вредят на околната среда. Ако се сблъскат с такива протести навсякъде, властите скоро ще трябва да преосмислят нещата и да се слушат. Бойкотиране на всички съдебни дела, които могат да възникнат от подобни действия, и масови седящи демонстрации пред съдилищата за разстройването им. Бомбардиране на програмите с открит телефон и програмите с участие на публиката с въпроси и информация за тайното правителство и какво могат да направят хората, за да спрат неговите манипулации. Протести и седящи демонстрации пред централните управления на медийните организации, докато не откажат да бъдат подели на братството и не започнат да съобщават истината на хората. Бойкот на вестниците, обслужващи системата. Същото пред централните управления и клоновете на масоните във всяка страна и окръг и незабавна оставка на всички членове на масонските и други тайни организации, които вече не искат да бъдат използвани като параван за манипулирането на света. Отказ да се гласува или да се подкрепя всеки политик, който откаже да разкрие дали е член на тайно общество или с кого е тясно свързан. Отказ да се подкрепя всеки политик, който е член на която и да е прикриваща организация на братството от рода на Съвета за международни отношения, Тристранната комисия или в Лондон, свързан с Кралския институт по международни въпроси. Трите най-важни думи тук са мирен, решителен и непрекъснат. Онези, които служат съзнателно или по-често несъзнателно, на силите, които ни контролират, не заслужават нашата омраза. Те се нуждаят от нашата любов и ние трябва да протестираме със смях и веселие. Те не знаят какво правят и също са затворници. Винаги ми е тъжно, когато някой протестира срещу действията на крайно десните групи с агресия и омраза в сърцето си, същите емоции, които мотивират крайно десните. Ние трябва да протестираме с любов, защото това е енергията, която искаме да разпрострем и света. Но нашата любов не трябва да бъде сляпа, тя трябва да бъде мъдра. Ние трябва да помним, че в света на братството черното е бяло, а бялото е черно. Помнете също, че мълчанието е удобно. Време е да помислим, да поемем отговорността и да заговорим и действаме срещу мълчанието, тайната, тиранията. Братството знае каква заплаха са за техните амбиции и личности, които мислят самостоятелно и откликват с действия. Ние искаме да обезкуражим всяка лична инициатива, която би могла да попречи на нашите дела. Няма нищо по-опасно от личната инициатива, ако зад нея стои гений, такава инициатива може да постигне повече, отколкото биха постигнали милиони хора, сред които сме посели раздор. Протокол 5.
Един индивид може да промени нещата. Ние не сме безпомощни, а манипулацията не е непобедима, нито път злините по света, непреодолими. Зависи от вашето душевно състояние. Проблемите могат да се превърнат в решения с промяна на мисълта. Ако ще връщаме свободата на Земята, трябва сериозно да изтормозим системата, за да разбере, че роботите вече няма да и кратко сътрудничат. Няма да бъдем лъгани и манипулирани. Ние сме милиарди, а онези, които управляват тайното световно правителство, са шепа хора. Те не могат да наложат волята си на нас, освен ако ние не им позволим. Робот ли ще бъдете, или бунтовник? Това е вашият избор, защото няма да има средно положение. На пръв поглед бунтът може да изглежда обратното на мир и любов, но аз не вярвам, че е така. В цялата книга решително поставях под съмнение мисловните модели, които контролират икономиката, политиката, медиите, науката, религията и части от новата епоха. Някои може да сметнат това за присъда. Но всички ние сме отговорни за онова, което става от времето на Атлантида, и всички ние сме вършили неща, които не би трябвало да правим. Безсмислено е да се опитвам да бъда по-светец от вас и да съдя другите от тази високомерна и погрешна перспектива. Да говорите открито против отрицателните мисловни модели не е произнасяне на присъда и не означава, че не обичате хората. В края на краищата, какво е любовта? Да обичате означава ли да пренебрегвате онова, което тези модели причиняват на хората и планетата? Трябва ли, щом обичате, да казвате, че всичко е наред и че няма нужда да променяме действията си? Да обичате означава ли да избягвате да разстройвате някои хора, когато, ако говорите открито, може да успеете да предупредите други за опасностите и експлоатацията? Мисля, че не. Има моменти, когато любовта означава да кажете истината в очите, ако това е нужно за положителната промяна. В едно от най-важните послания, които са ми били предавани, се казваше: истинската любов не винаги дава на получателя онова, което би искал да получи, но винаги дава онова, което е най-добро за него. Или, за да прозвучи по-скромно, онова, което вярваме, че е най-добро за него. Срещал съм много хора, които мислят, че протестът и преките действия, билите и мирни, за които се застъпвам, са нелюбящи. Не бих се съгласил с това и смятам, че докато не започнем кампания за несътрудничество с системата, ще позволим на елита на братството да извърши някои отчайващо неприятни неща като последица от нашето бездействие. В тази книга се промъкнаха някои негативни теми, но те нямат за цел да стряскат, а да информират и предупреждават. Не се страхувайте. Очаква ни нова зора и тя ще сложи край на тези ужаси. Ние сме на прага на една неразбираема промяна, докато майката Земя отново се присъединява към останалата част от Вселената и повишава своето съзнание до по-високо изме. Рение на любовта и хармонията. Когато си мислите за всички прекрасни неща, които стават в света, дори на фона на описаното от мен, помислете какъв ще бъде животът, когато това разрушение и дисхармония изчезнат. Този ден е близо. Ние ще осъзнаем истината, че човечеството не е зло или глупаво, а любящо, интелигентно и преливащо от любов и творчески сили, на които отчаяно иска да даде израз. Понякога нещата може и да не изглеждат така, но за това си има причини, както видяхме, и периодът на благоприятни възможности за Луцифер е почти към края си. Ние ще обичаме Земята и ще се обичаме едни други. Ние ще обичаме онези, които ни обичат, и ще обичаме онези, които ни мразят. Ние няма да правим избор между тях, защото всички сме ние и ние сме всички. Ние сме едни други и истината за това отново изплува в нашето съзнание. Отворете сърцето си, следвайте сърцето си и вашият живот и целият живот на тази планета ще се трансформират. Ние сме тук, за да променим света. Избрали сме да дойдем и нашето време е дошло. Ние не трябва и няма да се провалим. Библиография. Алън, Дерик, Далер, Бърнард, Уендърт, Нярли Дат, Comparing Evidence of World Catastrophe, 10500, Gateway Books, BAT, Atrium Publishers Group, Lower Lake, C8, 1994. BLOMRACH, Joseph F., Spaceships O/ Ezekiel, Corgi, London 1974. Bowen, Russell S., Demachia Reed Deception.